5. Дейвид Стоун се поколеба, но се подчини. Абра я взе и надникна вътре. Джим Томи. Констатира, изговаряйки правилно Томи. А не Томи, макар че Дан бе готов да заложи спестяванията си. След 12 години редовна работа и редовно въздържание беше скътал някой друг долар, че тя за пръв път вижда името. Член на клуб 600. Клуб 600 е метафора за списъка на бейсболистите, отбелязали над 600 холмрана. Бележка на преводача. Точно така. Потвърди Дейв. Той, тихо опрекъсна го Дан, наблюдаваха я. Абра вдигна ръкавицата и подуши вътре. Дан едва не потръпна, като си спомни бръмбарите гробари. Не е бари кита, а бари китайца. Обаче не е китаец. Викат му така, понеже очите му са дръпнати. Той е техен. Техен? Не знам, почакайте. Тя притисна ръкавицата към гърдите си. Все едно държеше бебе задиша очестено и застена. Дейв се изплаши и я хвана за рамото. Тя отмести ръката му. Не, татко, не. Стисна клепачи и прегърна ръкавицата. Другите чакаха. най сетна отвори очи и речи. Идват за мен. Дан коленичи до нея и покри с длан сключените ръце. Някой или всички, само някой. Бари е с тях. За това ги виждам. Има още трима. Може би четирима. Сред тях е жена с татуировка на змия. Наричат ни леваци или човеци. За тях ние сме леваци. А жената с капелата не. Кога ще бъдат тук? попита Джон. Знаеш ли? Утре. Първо трябва да спрат и да. Тя млъкна. Невиждащият и поглед се рееше. Измъкна едната си ръка от хватката на Дан и потърка устни. С другата здраво стискаше ръкавицата. Налага им се, да, не разбирам. От очите й започнаха да се стичат сълзи, не от мъка а от напрежение. Дали е лекарство? Дали е? Момент, момент, пусни ме, Дан. Аз трябва да. Ти трябва да ме. Ръката му се отдръпна. Нещо рязко изпращя. Просветна синкава, искра от статично електричество. От пианото си изтръгнаха нестройни звуци. Керамичните фигурки на масичката до вратата към коридора се разлюляха и затракаха. Абра си нахлузи ръкавицата. Очите й рязко се отвориха. Единият е гарван. Или така му казват. Другият е лекар и това е добре за тях, защото Бари боледува. Боледува. Тя се втренчи в тях с обезумял поглед, после се закиска. Данна стръхна. Така се смеят лудите, когато не вземат на време лекарството си. С усилие се овладя да не изтръгне ръкавицата от пръстите й. Пипна лешарка. Пипна лешарка от дядо Кино и скоро ще започне да се изпарява. Тъпата хлапачка е виновна. Не е трябвало да прави инжекцията. Да кажем на Роуз. Да? Дан не издържа, дръпна ръкавицата от ръката й и я хвърли в другия край на стаята. Пианото секна. Фигурките изтракаха за последно и се закрепиха малко преди да се катурнат през ръба на масичката. Дейв беше зяпнал от удивление и се взираше в дъщеря си. Джон стана. Но повече не се помръдна. Дан хвана Абра за раменете и силно я разтърси. Абра изключи се, око корените и очи отнесено се взираха в него. Върни се, Абра, всичко е наред. Раменете й, които почти опираха ушите й, постепенно се отпуснаха. Очите й отново го виждаха. Тя тежко въздъхна и се отпусна в прегръдката на баща си. Якичката на спортната й блуза беше потъмняла от пот. Аби, прошепна Дейв. Абадо, добре ли си? Да, само че не ми казва и така. Тя си пое въздух и бавно го изпусна. Божичко, разтърси ме, погледна баща си. Не аз казах тъпа, татко, а един от тях. Май беше гарванът. Той е водач на онези, които идват насам. Дан седна на дивана до Абра. Наистина ли си добре? Да, мина ми. Обаче не искам никога повече да докосна онази ръкавица. Те не са като нас. Приличат на хора и според мен някога са били хора, но сега мислите им са противни като гущери. Каза, че Бари имал шарка. Спомняш ли си? Бари, да. Онзи, на когото викат китайца. Спомням си всичко. Много съм жадна. Ще ти донеса вода, каза Джон. Може ли да е нещо с захар? Моля те. В хладилника има кока-кола. Обади се Дейв. Погали абра по косата, после по лицето и по шията. Сякаш искаше да се увери, че тя още е там. Изчакаха Джон да се върне с котийка Кока-Кола. Абра я сграбчи, отпи жадно. Оригна се и се изкикоти. Извинете, Дан никога не се беше радвал толкова много на нечи и смях. Джон, нали възрастните изкарват по-тежко шарката? Разбира се, тя може да причини пневмония, дори слепота при увреждане на роговицата. А смърт? Да, обаче рядко. При тях е различно, въздъхна Абра. Май те не боледуват. Само бари. Ще спрат някъде и ще вземат пратка. Сигурно с лекарство за него, което се инжектира. Какво беше това с изпаряването? Поинтересува се Дейв. Не разбрах. Щом Бари е болен, дали това ще ги спре? Попита Джон. Дали няма да завият обратно и да се върнат откъдето са дошли? Надали. Ясно им е, че може да са се заразили от Бари. Нямат какво да губят. Могат единствено да спечелят, така казва Гарвана, да, това му е прякорът. Отпи още кола, стиснала кутийката в шепи и последователно изгледа тримата мъже, баща си погледна най-накрая. Известно им е на коя улица живея. Може би знаят дори името ми. Нищо чудно да имат и моя снимка. Не съм сигурна. В ума на Бари е голяма бъркотия. Обаче смятат. Смятат, че щом аз не мога да се разболея от шарка. Значи есенцията ти е в състояние да ги излекува. Довърши дан или поне да им послужи като ваксина. Не е есенция. Наричат я е еманация. Дейв плесна с ръце. Стига толкова. Ще се обадя в полицията и ще арестуват тези типове. Не можеш? Прекъсна го Абра. Гласът ти беше безжизнен, като на депресирана 50-годишна жена. Прави каквото искаш, казваше този глас. Аз само те информирам. Дейв беше извадил телефона от джоба си, но не го включи. Защо не? Подготвили се си убедителна история, за пътуването до Нюхемшир, както и много добри документи за самоличност. Освен това са богати, истински богати, колкото банките, нефтените компании или Уолмарт. Може и да си заминат, но ще се върнат. Те винаги се връщат за това, което искат. Убиват тези, които им пречат, които искат да ги разобличат и са свикнали да се измъкват благодарение на купищата си пари. Абра остави кока-колата на масичката и прегърна баща си. Моля ти се, татенце, не казвай на никого по-скоро доброволно ще им се предам, отколкото да позволя да причинят зло на теб или на мама. Но сега са само четирима или петима. Отбеляза Дан. Да, къде са другите? Научили? В къмпинг, наречен Блубърт. Или май беше Блубел. Той е техен. В близкото градче има супермаркет от варигата сам. Градчето се казва Сайдуиндър. Роос е там, както и верните. Те са се кръстили така. Дан. Какво ти е? Дан не отговори поне за момента не беше в състояние да продума. Спомняше си гласа на Дик Халоран, излизащ от замлъкналата уста на Елинор Улей. Беше попитал Дик къде са гладните дяволи и чак сега отговорът доби смисъл. В детството ти. Дан, обади се Джон. Гласът му сякаш идваше отдалеч. Пребледнял си като мъртвец. Странно как всичко се навързваше. От самото начало, още преди да го е зърнал, разбра, че в хотел Панорама живее злото. Хотелът беше изпепелен до основи, но кой можеше да гарантира, че злото е изгоряло заедно с него? Във всеки случай, не и той. Като дете го навестяваха духове, които бяха избягали от там. Къмпингът, който е тяхна собственост, е на мястото, където беше хотелът. Знам го. Рано или късно ще ми се наложи да се върна там. И това знам. Вероятно ще е скоро. Но първо, добре съм, промърмори. Искаш ли кока-кола? Попита го Абра. Според мен, захарта разрешава много проблеми. По-късно, хрумна ми нещо. За сега е само идея, но може би ако четиримата поразсъждаваме, ще го превърнем в план. 6. Змията Анди спря на паркинга за тежкотоварни камиони край магистралата за Уестфилд, щата Нью Йорк. Ореха отиде в магазина да купи сок за бари, който имаше висока температура и гърлото му беше силно възпалено. Докато го чакаха, гарвана се обади на Роуз. Тя вдигна при първото позваняване. Той набързо я осведоми за положението и зачака. Какво е това хленчене? Сопна се тя. Гарвана въздъхна и потърка брадясалата си страна. Джими калкулатора плаче. Кажи му да млъкне. В бейсбола няма място за ревлювци. Гарвана предаде съобщението, пропускайки злобната и забележка. Джими, който бършеше с мокра кърпа лицето на Бари, сподави шумните си и Гарвана се съгласи с Роуз, дразнещи хлипове. Така е по-добре, заяви капелата. Какво да правим? Дай ми секунда, опитвам се да си събера мислите. Представата за Роуз, която се опитва да си събере мислите, го смути почти колкото червените петна, избили по тялото на Бари, но се почини и задържа айфона до ухото си, без да говори. Потеше се дали беше вдигнал температура или заради горещината в кемпера. Огледа ръцете си за червени пъпки, обаче не откри нищо. За сега. По график ли се движите? Да, даже малко сме подранили. На вратата се почука два пъти. Анди погледна коя е и отвори. Гарван, на телефона ли си? Нетърпеливо попита Роуз. Да, да, Ореха донесе сок за Бари. Гърлото му е силно възпалено. Чу се как Ореха подканя Бари. Пини си сок. Ябълков. Студен направо от хладилника. Ще ти подейства като балсам на гърлото. Бари се изправи на лакти и отпи, когато Ореха наклони към устните му стъкленото шишенце. Сърцето на Гарвана се сви. Беше виждал Аганца да пият мляко от биберон по същия безпомощен начин. Може ли да говори? Ако може, дай ми го, нареди Роуз. Гарва на сръчка Джими да се отдръпне и седна до Бари. Роуз е, иска да говори с теб. Поднесе телефона към ухото на Бари, само че китайца му го взе. Явно или сокът, или аспиринът, който ореха го бе накарал да погълне, му бяха дали сила. Роуз избоботи. Извинявай, че се изложих така, скъпа. Заслуша се и кимна. Знам, разбирам. Да, този път слуша по-дълго. Не, още не, обаче. Аха, мога и ще го направя. Аха, поздрави и на теб. Давам ти го. Подаде телефона на гарвана и се отпусна на купчината възглавници. Приливът на енергия се беше оказал краткотраен. Казва и Роуз. Започна ли е да изчезва? Гарвана погледна Бари. Не, да се благодарим на Господ и за дребните подаяния. Бари твърди, че все още е способен да я издири. Ако не е, ще ви се наложи да я откриете сами. Задължително е да заловим това момиче. Гарвана си даваше сметка, че тя иска малката, може би Джулиан, може би Ема, вероятно Абра. Поради някакви свои причини и това му стигаше, но в случая на карта бе заложено повече. Може би ставаше дума за оцеляването на верните. На проведен шепнешком консилиум в задната част на Кемпера Ореха му беше казал, че вероятно момиченцето не е боледувало от шарка. Но е възможно еманацията му да ги предпази от заболяването, защото като пеленаче е било вакцинирано. Беше в сферата на догадките, разбира се, но по-добре обосновано предположение, отколкото никакво. Гарван, кажи нещо, любими. Ще я намерим. Погледна компютъра на верните. Джимми е свел кандидатките, до три, които живеят в един квартал. Имаме снимки. Отлично. Тя замълча и когато отново заговори, гласът и беше по-приглушен, по-топъл и може би маничко неуверен. Неприятна му беше мисълта, че Роуз може да се страхува, но явно беше така. Боеше се не за себе си, а за възела, който бе длъжна да защитава. Знаеш, че за нищо на света не бих те изпратила на мисия с болния бари, ако не беше жизнено важно. Да, знам. Хванете я, натъпчете я с доведете я. Ясно. Ясно. Ако и на вас ви стане зле, ако решите, че трябва да наемете частен самолет, за да се върнете. И това ще направим само че перспективата ужасяваше гарвана. Дори онези, които не бяха болни при качването на самолета, щяха да се скапят във въздуха. Цял месец, че и повече, щяха да повръщат, да треперят като паралитици и ушите им да бучат. Освен това, наемането на самолет означаваше попълване на задължителните формуляри. Кофти – избор за хора, които са упоили момиченце и са го отвлекли. Но когато до кокала, щеш не щеш поемаш рискове. Време е да тръгвате, каза Роуз, грижи се за моя бари, мъжа го. И за другите, разбира се. При теб всичко наред ли е? Да, отвърна Роуз и затвори, преди да е попитал още нещо. Прекъсна разговора за всеки случай. Понякога и без телепатия разбираш кога някой лъже. Даже леваците го знаеха. Гарва нахвърли телефона на масата и плесна с ръце. Зареждаме с гориво и потегляме. Следваща спирка – Стърбридж, Масачузец. Орех, ти ще наглеждаш, Бари. Следващите 6 часа ще карам аз, после ти поемаш Джими. Искам вкъщи, измънка Джими калкулатора. Щеше да каже още нещо, но преди да проговори, гореща ръка го стисна за китката. Нямаме избор, прошепна Бари. Очите му блестяха от температурата, но погледът му беше разумен. В този момент Гарвана много се гордееше с него. Абсолютно никакъв, така че смело напред. Верните са на първо място. Винаги. Гарвана седна зад волана завъртя ключа и направи знак на калкулатора. Ела да си поговорим. Изчака Джими да седне до него и попита. На колко години са тези момиченца? Имаш ли представа? Да, също и за много други неща. Хакнах училищните им досиета, когато изтеглих снимките. Който е казал, а трябва да каже и Б, нали? Дини Крос са на 14. Стоун на 13. В началното училище е взела две години само за една. Според мен е признак, че притежава много енергия. Аха, и трите живеят в един и същ квартал. Правилно. Според мен е признак, че са сродни души. Очите на Джими още бяха подути от плач, но той се засмя. Да, момичета, нали се сещаш? Вероятно, трите харесват едно и също червило и въздишат по едни и същи певци. На къде биеш? На никъде, отговори Гарвана. Съобщавам информация. Информацията е власт, така твърдят. След две минути Кемперът излезе обратно на Междущатска магистрала 90. Когато скоростомерът се закова на 100, Гарвана включи автопилота. 7. Дан нахвърли идеята си и зачака реакцията на Дейв Стон, който дълго седя с наведена глава и с тиснати ръце, отпуснати между коленете. Татко, обади се Абра, моля те, кажи нещичко. Той вдигна глава и попита. Кой иска бира? Дан и Джон изумено се спогледаха и отказаха. Аз обаче искам. Всъщност, искам двойно уиски, но и без да ми го кажете, уважаеми господа, предполагам, че консумацията на Джак Даниелс тъкмо тази вечер не е желателна. Аз ще донеса бирата, татко, абра и сприпка в кухнята. Чуха и штракването на капачката и съскането на мехурчетата въглероден двокис, звуци, които възкресиха за дан много спомени, някои предателски щастливи. Малката се върна с кутийка корс и с халба, може ли да ти налея? Давай, Дан и Джон наблюдаваха с безмълвно удивление, как момичето нехайно накланя халбата и със ръчността на барманка излива течността по стената, за да не се разпенва бирата. Подаде чашата на баща си и сложи котийката до него на една подложка. Дейв отпи жадно въздъхна, за миг стисна клепачи, после отвори очи. Ох, че хубаво! О, да! Помисли си Дан и забеляза, че Абра го наблюдава. Изражението й, обикновено толкова открито, беше непроницаемо, и той не можа да прочете мислите й. Предложението ти е налудничево, но ме изкушава. Най-вече заради възможността да зърна тези създания с очите си. Мисля, че трябва да ги видя, защото въпреки всичко, което ми разказахте, не още не вярвам в съществуването им. Въпреки ръкавицата, въпреки трупа, който твърдите, че сте намерили. Абра понечи да каже нещо. Той я спря, като вдигна ръка. Обеден съм, че вие вярвате, и тримата. Обеден съм, че групичка от смахнати хора биха могли и биха да преследват дъщеря ми. Със сигурност щях да подкрепя предложението ти, господин Торънс, ако не засягаше Абра. Няма да използвам детето си като примамка. Няма да ти се наложи, отговори Дан. Спомни си как присъствието на Абра на товарната рампа зад спиртоварната го беше превърнало в човешкия вариант на куче за откриване на трупове и как зрението му се беше изострило, когато тя отвори очи в главата му. Дори беше изплакал нейните сълзи, въпреки че ДНК-тестът вероятно нямаше да го докаже. Какво искаш да кажеш? Не е нужно дъщеря ти да ни придружи, за да присъства до нас. В това отношение тя е уникална. Абра, имаш ли приятелка, при която да отидеш на гости утре след училище? Може би с преспиване. Да, емадин. По радостния блясък в очите и личеше, че вече разбира какво е намислил. Не разрешавам, тросна се Дейв. Няма да я оставя без надзор. Бяхме над нея през цялото време, докато бяхме в Айова. Намеси се Джон. Абра повдигна вежди и удивено зяпна. Дан се зарадва на реакцията й. Беше сигурен, че е способна да се разрови в ума му, когато си поиска, но се беше съобразила с молбата му. Извади мобилния си телефон и натисна един бутон за бързо набиране. Били, заповядай на купона. След три минути Били Фриман влезе в къщата на Стон. Носеше джинси, червена фланелена риза, Стигаща почти до коленете му, или липутската си шапка на машинист, която свали, преди да се здрависа с Дейв и Абра. Ти му помогна, когато му стана лошо. Възкликна Абра, обръщайки се към дан. Спомням си. Значи все пак сировичка в ума ми, намръщи се той. Момиченцето се изчерви. Не беше нарочно честна дума, понякога се случва от само себе си. Сякаш не знам. С цялото ми уважение към вас, господин Фриман, започна Дейв но вие сте малко старичек за бодигард. А пък ако тези господа казват истината, животът на дъщеря ми е заложен на карта. Били повдигна ризата си и показа оръжието в очукан черен кобур, затъкнат в колана му. Колт М. 1911. Автоматичен. Класика от Втората световна. Вярно, че и той като мен е старичек, но ще свърши работа. Абра, попита Джон, смяташ ли, че куршумите могат да убият тези същества или ги погубват само детски болести? Малката се взираше в оръжието. О, да, промълви. Куршумите ги убиват. Те не са призраци. Материални са като нас. Джон погледна Дан. Вероятно нямаш оръжие. Младежът поклати глава и се обърна към Били. Имам ловна пушка, която мога да ти заема, предложи Фриман. Може да се окаже неефикасна срещу тези. Били се замисли. Що ме така? Познавам един човек в Медисън. Търгува с по-сериозни оръжия. Доста по-сериозни. Мили Боже, става все по-лошо промърмори Дейв и млъкна. Били може ли утре да резервираме един курс на влакчето, ако решим да си устроим пикник на Клауд Габ по зале слънце? Разбира се, непрекъснато има резервации, особено след деня на труда, когато се предлага отстъпка в цената. Абра се усмихна. Дан беше виждал тази усмивка и преди. Беше гневната й усмивка. Зачуди се дали верните нямаше да размислят, ако я видеха. Добре, каза тя. Чудесно, Абра, Дейвид изглеждаше объркан и поизплашен. Какво има? Тя не му обърна внимание, а се обърна към Дан. Така им се пада заради това, което сториха на бейсболното момче. Избърса с пръсти устата си, сякаш за да изтрие усмивката. Но когато отмести ръката си, усмивката още беше там, между разтегнатите устни стърчаха острите ръбчета на зъбите й. Сви умрук и повтори, така им се пада. Трета част. Въпроси на живот и смърт. 13 глава. Клауд Гап. 1. Куриерската фирма Изи се намираше в търговския център между кафене, Старбъкс и магазина за авточасти Орайли. Гарвана влезе в бюрото малко след 10 сутринта, представи личната си карта на името на Хенри Ротман, разписа се, пъхна под мишница пакета с размерите на котия за обувки и се върна при китайца. Въпреки работещия климатик в Кемпера миришеше ужасно заради болестта на Бари но те бяха свикнали и вече почти не усещаха вонята. Подателят на колета беше фирма за доставка на водопроводни материали в Флашинг, Нью Йорк. Фирмата беше действителна, само дето нямаше пръст в изпращането на пакета. Гарвана, змията и Джими калкулатора наблюдаваха ореха, който преряза тиксото с джобното си ножче, вдигна капака и махна, омекотяващия найлон с въздушни мехурчета и двойния слой памук. Най-отдолу, опаковани в стиропор, се намираха голямо, ненадписано шише с жълтеникава течност, 8 спринцовки, 8 стрелички и въздушен пистолет. Мамка му, тук има достатъчно, за да изпратим целия и клас на Средната земя. Възхити се Джими. Роуси изпитва голямо уважение към малката чекита. Отбеляза Гарвана. Извади шишето, разгледа го и го върна обратно. За това и ние ще се отнесем с уважение. Гарван, гласът на Бари беше накъсан и дрезгав. Ела тук! Татенцето врачи котията на ореха и отиде при болния, който беше плувнал в пот. Тялото му вече беше обсипано с стотици ярко-червени пъпчици, подпухналите му клепачи почти се бяха затворили, косата на челото му безпластена. От него лъхаше топлина като от горяща печка, обаче той беше много по-силен от дядо Кино и още не беше започнал да се изпарява. Момчета, добре ли сте? Исках рибари. Нали не сте вдигнали температура? И нямате пъпки. Добре сме. Не ни мисли, почивай си. Гледай да поспиш. Ще спя, когато умра. А още не съм гушнал букета. Кървясалите очи на бари изкряха. Търся малката. Гарва на машинално му стисна ръката, напомни си да се измие с гореща вода и с много сапун и накрая се запита дали има смисъл. Та нали всички дишаха въздуха в кемпера на заразения, всички се бяха редували да го водят до туалетната. Бяха го докосвали навсякъде. Знаеш ли кое от трите момиченца е нашето? Научи ли името му? Не. То знае ли, че сме тръгнали за него? Не, престани да ме разпитваш и ме остави да ти разкажа каквото знам. Малката мисли за Роуз, затова успях да се промъкна в съзнанието й, само че не мисли за нея като за жена с това име. Онази с капелата и с острия зъб, така и е вика. И се, бари се претърколи на страни и се изкашля в кърпичка. И се страхува от нея. И с основание, мрачно промърмори гарвана. Нещо друго. Сандвич с шунка. Яйца, поръсени с червен пипер. Гарвана чакаше. Не съм съвсем сигурен, обаче ми се струва, че момичето ще ходи на пикник. Може би с родителите си. Ще се качат на детско влакче. Бари се намръщи. Какво детско влакче? Къде? Не знам. Заведете ме по-близо до нея и ще разбера. Сигурен съм, че ще разбера. Изведнъж Барис всички сили стисна в ръката на гарвана. Толкова силно, че му причини болка. Детето може би ще ми помогне, татенце. Ако устискам и вие ми го доведете. Ако го измъчвате достатъчно, за да отдели малко енергия, може би. Може би успокои го Гарвана, но щом погледна ръката, която се беше вкопчила в неговата, зърна, само за миг костиците на пръстите. Две. Този петък Абра беше необичайно мълчалива в училище. Преподавателите й не се усъмниха, че с нея се случва нещо наредно, въпреки че тя беше много живо дете и обикновено не преставаше да барбори. Сутринта баща й се обади на училищната медицинска сестра с молба да предупреди учителите да я щадят. Обясни, че на детето му се ходело на училище, но завчера били получили лоши новини за здравето на прабаба му. Дъщеря ми се още не може да го смели. Така се изрази. Сестрата отговори, че разбира и че ще разговаря с учителите. Всъщност, в петък Абра се съсредоточаваше върху необходимостта да е на две места по едно и също време. Все едно едновременно да се потупваш по главата, и да си потъркваш корема. Отначало е трудно, но веднъж като му хванеш цаката, разбираш, че не е толкова трудно. Не беше и лесно. Трябваше да отговаря, когато я препитваха в час, от първокласничка усърдно вдигаше ръка да я изпитат, а днес се ядоса, че я вдигат, макар да не проявява желание. Да разговаря с приятелките си по време на обяда и да помоли господин Рени да я освободи от физическо. Боли ме коремът! Каза му, което беше момичешката парола за дойде и мензисът». Беше мълчалива и отнесена и когато отиде уема, но поведението й не направи впечатление на приятелката й, която беше от семейство на четящи родители и сега препрочиташе за трети път възпламеняване. Щом се върна от работа, господин Дин се опита да предразположи към разговор Абра, но се отказа и се зачете в последния брой на економист, когато получи само едносрични отговори от нея. А жена му го изгледа на криво. Абра като на сън видя, че Ема оставя книгата, чуя как предложи да излязат на двора, но духом беше при Дан. Виждаше през неговите очи, усещаше ръцете и краката му, управляващи малкия локомотив на влакчето Хелън Ривингтон вкусваше сандвича му с шунка и лимонадата му. Когато Дан разговаряше с баща и е всъщност говореше самата тя. Ами доктор Джон, той се возеше най-отзад във влакчето, следователно го нямаше. В кабината бяха само двамата баща и дъщеря, които взаимно се утешаваха след лошите вести за Момо. Понякога мислите й се насочваха към жената с шапката, която беше изтезавала бейсболното момче до смърт и после беше облизала кръвта му. Струваше й се, че вижда лакомата, разкривена оста на онази ненормалница. Не биваше да мисли за нея, но надали имаше значение. Ако Бари проникнеше в нейното съзнание, страхът и от Роуз нямаше да го изненада, нали? Надали щеше да заблуди него. Радара на верните ако беше здрав, само че той беше тежко болен. Не разбра, че тя знае името на Роуз. Дори не му хрумна да се запита как така момиче, което ще има право на шофьорска книжка най-рано през 2015, управлява ли липутския влак. Ако си беше поблъскал главата, вероятно щеше да предположи, че машинистът е излишен, защото си мисли, че той е като играчка. Скрабал. Моля. Тя погледна Ема и в първия момент се запита къде се намират. После видя, че държи баскетболна топка. Добре, значи са в задния двор. Съревноваваха се коя, ще вкара повече кошове. Попитах: да искаш ли да играем на скрабъл с мама, понеже баскетболът е адски скучен. Нали ме побеждаваш? Уф! За трети път. Тук ли си изобщо? Извинявай, тревожа се за момо. Добре, нека е скрабъл. Не беше добре, а чудесно. Ема и майка и бяха най-бавните играчи на скрабъл в познатата Вселена и щяха да се възпротивят на предложението да използват таймер. Мудната им игра беше плюс за Абра. Може би присъствието й щеше да остане незабелязано за радара на верните. Бари беше болен, а не мъртъв, и ако забележеше, че тя осъществява нещо като телепатичен вентрилоквизъм, щеше да стане опасно, защото можеше да научи къде се намира тя. Още малко. Съвсем скоро ще дойдат. Господи, дано всичко да мине както трябва. Докато Ема разчистваше масата, стаята на долния етаж, а госпожа Дим подготвяше дъската, Абра помоли да я извинят, за да отскочи до туалетната. Наистина и се ходеше, но първо се отбива всекидневната и надзърна през еркерния прозорец. Раздрънканият пикап беше паркиран от среща. Били видя потръпването на завесите и стисна палци в знак, че всичко е наред. Абра стори същото. След това отиде в туалетната, онази малка част от нея, намираща се в дома на Ема, същевременно продължи да седи в кабината на машиниста. Ще си устроим пикник, накрая ще си съберем боклука, ще погледаме залеза и после ще се върнем. Нещо неприятно и неочаквано прекъсна мислите й. Нещо толкова силно, че я накара рязко да отметне глава. Мъж и две жени. Мъжът имаше татуиран орел на гърба, а жените татуирани цветя и пепероди над задниците. Абра виждаше татуировките, защото тримата бяха голи и правеха секс до някакъв басейн под съпровода на глупаво дископарче. Жените пъшкаха престорено. Да му се не види на какво беше попаднала. Шокът от видяното наруши деликатното и равновесие и за миг цялата се пренесе на непознатото място. Предпазливо се огледа и забеляза, че хората до басейна изглеждат размазани и неясни. Нереални. Почти като призраци. Защо? Защото самият Бари почти беше призрак и не се интересуваше от хора, които правят секс до. Не са до басейн, дават ги по телевизията. Дали Бари китайца знаеше, че тя го наблюдава как гледа порно? Че наблюдава него и другите? Не беше сигурна, но по-скоро смяташе, че не е така. Обаче те сто на сто бяха предвидили тази възможност. О да, ако подозираха, че ги наблюдава, сега се опитваха да я шокират или за да я прогонят. Или за да се издаде или и двете. Абра, провикна Сеема. Готови сме за играта. Вече играем. При това на нещо много по-сериозно от Скрабъл. Трябваше да възвърне равновесието си и то бързо. Да върви по дяволите филмът с капаната диско музика. Тя се намира в малкото влакче. Тя кара малкото влакче. Тя се забавлява. Ще си устроим пикник. Накрая ще си съберем боклука, ще погледаме залеза и после ще се върнем. Страхувам се от жената с шапката, но не много, защото не съм у дома, а пътувам към Клауд, Гап, Статко. Абра, да не се отдави в туалетната. Идвам, само да си измия ръцете. Аз съм Статко. Аз съм Статко. Точка. Погледна отражението си в огледалото и прошепна. Задръж тази мисъл. 3. Джими калкулатора управляваше кемпера, когато спряха за почивка край Бретан близо до Анистън, където живееше наглата пикла. Само дето там я нямаше според Бари се намирала на югоисток в граче на име Фрейзер. Била на пикник с баща си. Значи се беше покрила. Щяха да й покажат те. Змията заради първото дивиди. Филмът се казваше Кени на басейна. Ако хлапачката гледа, тък му ще се образова, рече и натисна плей. Ореха седеше до Бари и му даваше сок. Когато китайца можеше да пие, кръговратът вече беше необратим. Не му беше до сок, камо ли до шведска тройка гледаше в екрана, само защото така му бяха заповядали. При всяко вплътняване стенеше по-силно. Гарван, изпъшка. Ела, татенце. Гарвана тутък си се озова до него, като избута на страни ореха. Наведи се, прошепна бари. Гарвана се поколеба за миг, но се подчини. Китайца понечи да му каже още нещо, но следващият кръговрат започна. Кожата му първо стана млечно бяла, сетне и станя до прозирност. Гарвана виждаше стиснатите му зъби, очните орбити, в които все още се крепяха изпълнените му с болка очи и най-лошото. Сенчестите гънки на мозъка му. Чакаше. Хванал ръка, която не беше вече ръка, а с глобка от кости. Някъде много далеч, тъпото диско дънеше безкрайно. Сигурно са надрусани. Иначе не можеш да се чукаш на такава музика. Помисли си Гарвана. Полека, полека, бари китайца, се вплътни. Този път изпищя когато се върна. По челото му беше избила пот. Сега алените петънца бяха като капчици прясна кръв. Той навлажни устни. Слушай! Гарвана се заслуша. 4. Дан се постара да изпразни съзнанието си, та Абра да го изпълни. Беше карал влакчето до Клауд Гап толкова пъти, че сега действаше почти машинално. Джон беше чак в последното вагонче с оръжието. Два автоматични пистолета и ловната пушка на Били. Далеч от очите, далеч от сърцето. В случая от съзнанието. Е, почти. Човек не може напълно да се изключи дори когато спи, а присъствието на Абра беше толкова натрапчиво, че вдъхваше мъничко страх. Дан смяташе, че ако тя се загнезди за по-дълго в главата му и продължи да го облъчва със сегашното темпо, той скоро ще започне да харесва козни, сандалки и скъпи чантички. И да чезне по сладурите от момчешката банда Раунд Хир. Помагаше му и това, че в последния момент Абра настоя, той да вземе скоклю, нейният стар плюшен заек така ще има в какво да се съсредоточа. Каза му, само дето не подозираха, че един не съвсем човек, чието човешко име е Бари Смит, щеше да разбере тактиката й. Беше усвоил този трик от дядо Кино и многократно го беше използвал. Помагаше му Дейвид Стоун, който непрестанно разказваше семейни истории. Повечето Абра чуваше за пръв път. Въпреки всичко, Дан не беше убеден, че планът им щеше да успее, ако радарът на верните не беше тежко болен. За това попита Абра. Другите не могат ли да ни открият? Жената с шапката може. Нищо, че е в другия край на страната. Но не иска да се намесва. Малката се усмихна. Същата неприятна, озъбена гримаса, която я състаряваше. Взела съм и страха. Абра не винаги беше в главата му. От време на време Дан чувстваше как тя се оттегля и прониква в ума на Онзи, който е сглупил да сложи бейсболната ръкавица на Брадли Тревър. После докладваше, че преследвачите са спрели в градче на име Старбридж, Дан бе сигурен, че става дума за Стърбрич и оттам са отбили от магистралата по второстепенни пътища, пътувайки към ясния сигнал, излъчван от съзнанието й. По-късно обядвали в крайпътен ресторант, без да бързат, удължавайки последния етап от пътуването. Знае ли къде отива и предпочитали да стигне до целта си, понеже Клауд Гап е осамотена местност. Смята ли, че тя ги улеснява, което беше добре? но се налагаше да действа много внимателно, сякаш борави с телепатичен лазерен скалпел. Дан преживя неприятен момент, когато порнографска сцена, групов секс край басейн, изпълни съзнанието му, но образът изчезна почти моментално. Той предположи, че е надзърнал в подсъзнанието на Абра, в което, ако Чичко Фройд беше прав, се спотайваха какви ли не първични желания. По-късно щеше да се разкая за предположението си, но не и да се укори беше се научил да не си пъха носа в най-личните работи на хората. Държеше с една ръка кормилото, другата беше върху опърпания плюшен заек в скута му. От двете страни се нижеха непроходими гори, които вече започваха да плъмтят в есенни багри. На седалката до него, така наречената кондукторска седалка, Дейв продължаваше да дърдори, разказвайки на дъщеря си случки от семейната история, изваждайки най-малко един скелет от гардероба. Когато майка ти ми телефонира вчера сутринта, каза, че Момо държала в мазето голям куфар, върху който било написано Алесандра. Нали се сещаш, коя е тази Алесандра? Баба Санди, каза Дан. Божичко, дори гласът му беше изтънял. Беше станал по-младежки. Позна. Сега ще ти кажа нещо, което може би не знаеш. И ако съм прав, не си го чула от мен. Разбрахме ли се? Да, татко. Дан се поусмихна. Абра, намираща се на километри от него, също се усмихна, като видя думата, която беше съставила Спълна дъла а, та значи баба ти Санди завършила Олбани. Така се нарича Нью йоркският държавен университет и стажувала в едно начално училище във Вармонт, Масачузец или Нюхемшир. Забравих къде, напуснала, след като изкарала половината от 8-седмичния стаж. Обаче не се прибрала веднага от дома, а ми си намерила по-часова работа, май като келнерка или нещо подобно и посещавала много концерти и купони. Обичала. Пет. Обичала да се забавлява. Това подсети Абра за тримата секс-маняци край басейна, които се чукаха под звуците на старо диско. Някои хора имаха странни представи за забавлението. Абра. Гласът бе на госпожа Дин. Твой ред е, миличка. Абра си каза, че ако този цирк продължи още малко, ще получи нервна криза. Вкъщи самичка, щеше да е много по-лесно. Даже подхвърли идеята на баща си, но той твърдо отказа. Не го убеди дори аргументът, че господин Фриман ще я пази. Взе плочка с буквата У и състави думата Сапун. Благодаря ти, Абрата Пабра, само това чаках, усмихна се Ема. Обърна дъската към себе си и съсредоточено се загледа в нея, сякаш решаваше задача за класното в края на срока. Щеше да се блещи най-малко 5 минути, може би дори 10, после щеше да измъдри някоя доста лесна дума, например длан или план. Абра се върна в влакчето. Разказът на баща й беше доста интересен, макар че тя знаеше повече за баба Санди, отколкото Девид предполагаше. Аби, слушаш ли ме? Шест. Аби, слушаш ли ме? Да, отговори Дан. Наложи да прекъсна за малко, докато съчиня дума. Интересно е. Значи тогава Момо живеела в Манхатън и когато Алесандра отишла да я види през юни, била бременна. С мама ли? Точно така, Абадо. Значи мама е извън брачно дете безусловна изненада, може би съвсем лекичко преиграване. В особеното си положение на човек, който едновременно участва в разговора и го подслушва, Дано съзна нещо хем покъртително, хем мило и комично. Абра чудесно знаеше, че майка е незаконно родена. Луси и беше казала предишната година. Невероятно, но факт, в момента Абра се опитваше да опази иллюзиите на баща си. Точно така, миличка. Обаче това не е престъпление. Понякога хората се, как да кажа, заблуждават се. Родословните дървета могат да се разклоняват в неочаквани посоки. Вече си достатъчно голяма да го узнаеш. Баба Санди е починала няколко месеца след като мама се е родила, нали, при автокатастрофа. Точно така. Вместо да гледа Луси само един следобед, мама Момо я е отгледала. За това са толкова близки и за това майка ти приема толкова тежко остаряването и болестай. От кого е забременяла баба Санди? Споделила ли е с някого? Знаеш ли това е интересно? Прабаба ти не казва дали Алесандра е споделила с нея. Той посочи напред към просеката в горската дъбрава и табелата с надпис «Зона за пикници Клауд Гап, 3 км». Ето, миличка, почти стигнахме. 7. Отрядът на гарва на спря за малко фанистън, за да зареди с гориво, само че в бензиностанция пълни и пали на Мейн Стрит, намираща се на около километър и половина от Ричланд Корт. На излизане от града, змията беше зад волана – Дивидито дънеше епичната сага Лесбов манастира. Бари привика Джими калкулатора до леглото си и му каза «Момчета, трябва да ускорите малко темпото. Те наближават. Местността се нарича Клауд Гап. Казах ли ви го? Да, каза го вече. Джими за малко не потупа Бари по ръката, но се отказа. Ще си устроят пикник. Трябва да ги заловите, докато се хранят. Готово, обеща Джими. Тък му ще изцедим достатъчно енергия от нея, за да ти помогнем. Изключено е Роуз да се възпротиви. Няма промълви бари. За мен обаче е твърде късно. Но за теб може би не е. А, виж си ръцете. Джими се огледа и забеляза първите пъпки, избили по меката бяла кожа надолу от лактите. Алената смърт. Остата му пресъхна. Исусе, пак се започва. Изпъшка бари и внезапно дрехите му се разпростряха върху безплътно тяло. Джими го видя да преглъща. После гърлото му изчезна. Дръпни се, сръчка го ореха. Аз ще седна до него. О, така ли? Какво ще направиш? Той се изпарява, намуси се калкулатора, но се подчини. Отиде в кабината и се настани на пътническата седалка, която Гарвана беше освободил. Мини по околовръстното шосе 14 край Фрейзиер, каза на Анди. Така е по-бързо, отколкото да минаваме през центъра. Има отбивка за крайречния път. Змията натисна няколко пъти GPS-а. Програмирах го. Засляпа ли ме мислиш или само за глупава? Джими не й обърна внимание. Мислеше, че не може да умре, не и когато непрекъснато изникват нови, невероятни компютърни технологии. Беше твърде млад, че да си отиде. А мисълта за кръговрата, за смазващата болка всеки път, когато цикълът се повтаря. Не, не, твърдо не, невъзможно. Светлината на залязващото слънце биеше право в предното стъкло на кемпера. Красива есенна светлина. Това беше любимият сезон на Джими и той възнамеряваше да остане жив и да пътешества с верните до година по същото време. И по следващата година. И по последващата година. За щастие всички в групата бяха печени, а татенцето Гарван беше храбър, находчив и хитър. Верните и друг път бяха попадали в опасност. Той щеше да ги измъкне и сега. Оглеждай се за табелата за Клоуд Гап, да не я пропуснеш. Бари казва, че почти са стигнали. Джими надуми главата. Сряза го змията. Иди да полегнеш. Ще бъдем там след около час, може и по-малко. Дай газ, нареди Джими калкулатора. Змията Анди се ухили и настъпи педала до дупка. Тъкмо, когато завиха по речния път, Бари Китаец се изчезна и останаха само дрехите му. Още бяха топли от високата температура, която го беше довършила. 8. Бари е мъртъв. Когато тази мисъл достигна съзнанието на Дан, в нея нямаше ужас. Нито дори грам съчувствие само задоволство. Абра изглеждаше като обикновено американско момиче, по-хубаво от някои и по-умно от повечето, но под повърхността, малко по-навътре, се криеше викингска девойка с свирепа и кръвожадна душа. Дан си мислеше колко е жалко, че тя никога няма да има братя или сестри. Щеше да ги брани с цената на живота си. Включи на най-низката предавка, когато влакчето излезе от гъстата гора и запътува успоредно с оградата край страмнината. Долу река Сако блестеше като златна под лъчите на залязващото слънце. Дърветата, които застрашително се спускаха по полегатите склонове към водата, бяха като огнен взрив от оранжеви, червени, жълти и лилави пламъци. Пухкавите облачета, плаващи по небето, изглеждаха тъй близо, сякаш малко оставаше да ги докоснеш с ръка. Спирачките свистяха, влакчето с повтене спря пред табелата с надпис «Гара Клауд Гап» и Дан изключи дизеловия двигател. Не се сещаше какво да каже, но Абра изрече думите вместо него, използвайки устата му. Благодаря, че ми даде да покарам, татко. Хайде да подредим всичко за паниката. Абра току-що беше съставила тази дума в салона на семейство Дин. За пикни къде? Не е за вярване, че си гладна след всичко, което изяде във влака. Пошегува се Дейв. Не се ли радваш, че не страдам от анорексия? Да, радвам се, с крайчеца на окото си дан зърна, как Джон Далтън пресича поляната за пикници, беше навел глава и безшумно стъпваше по дебелия килим от борови иглички. В едната ръка държеше пистолет, в другата пушката помпа на Били Фриман. Паркингът беше заобиколен от дървета. Джон се обърна назад, огледа се и изчезна сред тях. През лятото мъничкият паркинг и всички маси щяха да са заети. През този делничен следобед в края на септември в Клаудгаб беше мъртвило. Дейв погледна Дан. Дан кимна. Бащата на Абра, агностик по убеждение, католик по брак, изписа във въздуха кръсния знак и последва Джон в гората. Толкова е красиво тук, татко, каза Дан. Неговата невидима пътничка сега говореше на Скоклю, защото само той беше тук. Дан сложи проскубания едноок заек на първата маса, после се върна при влакчето, за да вземе кошницата за пикник. Ей, сега ще донеса кошницата, татко, каза на празната поляна. 9. В салона на семейство Динабра отмести стола си назад и стана. Пак ми се ходи до туалетната. Боли ме коремът. Май е по-добре да се прибирам у нас. Ема забели очи, но госпожа Дин загрижено попита. О, миличка, да не ти идва. Да, и много ме боли. Имаш ли всичко необходимо? Нося си франицата. Ще се оправя. Извинете ме. Точно така, измърмори Ема. Откажи се, е, докато печелиш. Ема, сопна се майка й. Няма нищо, госпожо Дин. Тя ме победи на баскетбол. Абра се изкачи по стълбището, притиснала ръка към корема си, надявайки се, че се преструва достатъчно убедително. Отново погледна улицата. Видя пикапа на господин Фриман, но реши този път да мине без размяна на знаци. Заключи се в банята и седна на капака на туалетната чиния. Беше голямо облегчение да не жонглира с толкова много самоличности. Бари беше мъртъв, Ема и майка и бяха в салона и сега бяха само две абри. Едната в туалетната, другата на Клауд Гап. Затвори очи. Дан, тук съм. Вече не е нужно да се преструваш, че съм аз. Усети облегчението му и се усмихна. Чичо Дан доста се стараеше, но не ставаше за момиче. Някой нерешително почука на вратата на туалетната. Ей, Абра! Ема! Добре ли си? Извинявай, ако съм била гадна. Добре съм обаче, се прибирам, Взимам мотрин и си лягам. Мислех, че ще пренощуваш у нас. Нали баща ти го няма? Не бива да оставаш сама. Ще заключа вратите, докато се върне. Ами, искаш ли да те изпратя? Добре. Искаше да е сама за далекувана воля, когато Дан, баща и доктор Джон очистят онези години. Непременно щеше да се случи. Штомбари Бари беше мъртъв, останалите бяха като слепи. Нищо не можеше да се обърка. 10. Никакъв повей не шепнеше в изсъхналите листа на дърветата, влакчето беше спряло и на Клауд Гап беше много тихо. Чуваше се само приглушеното ромолене на реката, крясъкът на гарван и боботането на двигател. Те идваха. Хората на жената с шапката. Роуз. Дан повдигна единия капак на кошницата и стисна пистолета. Глок, 22 калибър, който били му беше намерил. Дан нито знаеше, нито се интересуваше откъде. Важното беше, че глокът произвежда 15 изстрела без презареждане и лошо му се пишеше, ако след 15 изстрела онези още бяха живи. С походи го неканен спомен за баща му, който казва с очарователната си крива усмивка. Ако и това не помогне, вече не знам какво. Дам поглед на старата плюшена играчка на Абра. Готов ли си, Скоклю? Дано и двамата сме готови. 11. Били Фрийман се беше привел над волана, обаче изпъна гръб, когато Абра излезе от къщата на семейство Дин. Приятелката й Ема стоеше на прага. Момичетата се сбогуваха, като два пъти плеснаха длани като бейсболистите. Абра тръгна към къщата си от другата страна на улицата, четири номера по-нататък. Не беше по план ни, когато го погледна. Той я попита с жест какво става. Абра се усмихна и вдигна палци. Очевидно смяташе, че всичко е наред, само дето на Били никак не му харесваше, че си е тръгнала сама нищо, че изродите бяха на 30 километра от тук. Малката притежаваше невероятна дарба и вероятно осъзнаваше какво върши, но все пак беше само на 13. Докато гледаше как Абра се отдалечава с раница на гърба, ровейки в джоба си за ключа, били се приведе напред и опипа дъното на жабката. Неговият 22 калибров блок беше вътре. Беше взел под найем оръжията от един почетен член на светците от Нюхемпширския клон. На младени били понякога беше бръмчал с тях по пътищата, но така и не се присъедини към организацията. Общо взето се радваше, че не го направи, но разбираше силата, която дава такова членство. Сплутеността. Навярно по този начин алкохолът беше свързал Дани Джон. Рокер из Централа в Лос Анджелис. Нейни членове са замесени в различни видове престъпна дейност. Бандата фигурира в произведения на Майкъл Конали. Бележка на преводача. Абра се шмугна в къщата и затвори вратата. Били не извади нито глока, нито мобилния си за сега. Обаче не затвори жапката. Не знаеше дали го е споходило това, което Дан наричаше озарение, но имаше лошо предчувствие. Абра трябваше да остане у приятелката си. Трябваше да се придържа към плана. 12. Придвижват се с кемпери и с моторизирани фургони, беше казала Абра, и на паркинга, където окончателно свършваше пътят за Кпаут, Гап, спря Кемпер Уинебаго. Дан го наблюдаваше, бръкнал в кошницата за пикник. Сега, когато моментът настъпи, се чувстваше достатъчно спокоен. Завъртя кошницата и спалец свали предпазителя на глока. Вратата на Уинебагото се отвори и похитителите слязоха един след друг. Момичето също така беше казало, че имат смешни прякори, като пиратски имена, но в очите на Дан те бяха най-обикновени хора. Мъжете бяха възрастни от онези, които се фръцкат и пръцкат с скъпите си кемпери. Жената беше млада и хубава типично по-американски. Като мажоретка, която е запазила фигурата си 10 години след завършване на гимназията и може би след едно-две деца. Спокойно можеше да мине за дъщеря на някой от мъжете. За миг Дан се поколеба. В края на крайщата това място беше местна забележителност. А и сега беше началото на красивата есен в Нова Англия. Надяваше се Джон и Дейвид да не открият огън. Щеше да е фатално, ако хората бяха невиннито. После видя гърмящата змия, оголила зъби върху лявата ръка на жената и спринцовката в другата й ръка. Мъжът, който вървеше плътно по диреги, държеше втора спринцовка. А онзи най-отпред май носеше пистолет на колана си. Спряха точно под брезовите колчета в началото на поляната за пикник. Водачът им разсея окончателно съмненията на Дан, като извади пистолета. Не беше обикновено оръжие. Беше прекалено тънко. Къде е момичето? Със свободната си ръка Дан посочи скоклю. Искате момичето, но ще получите това. Човекът с нелепия пистолет беше нисък, с кроткото лице на счетоводител и с над слепочията. Шкембенцето му на чревоугодник висеше над колана му. Носеше памучен панталон и тениска с надпис «Господ не удържа дните риболовни от времето ти отредено». «Ще те питам нещо, Захарчо», каза жената, Дан повдигна вежди. Питай, не си ли уморен? Не ти ли се спи? Изведнъж клепачите му натежаха като оловни тежести. Ръката с пистолета започна да се отпуска. Още две секунди и той щеше да захърка, облегнал глава върху надрасканата си инициали маса. Но в този момент Абра изпищя. Къде е гарвана? Не виждам гарвана. 13. Дан трепна като човек, изтръгнат от сладките обятия на съня. Ръката му в кошницата се сгърчи, глокът изгърмя, разлетя се облак от трески. Куршумът не улучи никого, само че хората от кемпера подскочиха, а главата на Дан се прочисти от сънотворната иллюзия. Жената с змийска татуировка и мъжът с побелели кадрички, ситни като пуканки, отстъпиха назад, но онзи със странния пистолет се хвърли в атака, крещейки. «Хванете го! Хванете го! А вие хванете, ей това, кръци на деца!» Кресна Дейвид Стоун. Изкочи от гората и изстреля дъжд от куршуми. Повечето пропуснаха целта, обаче един улучи ореха в тила. Лекарят на верните се строполи върху боровия килим. С принцовката се изплъзна от пръстите му. 14. Главатар на верните означаваше отговорност, но и привилегия. Привилегия беше грамадният арт крузър, внесен от Австралия на фантастична цена и спреместено вляво кормило, екстра за която бяха хвърлени луди пари. Друга привилегия беше да имаш изцяло на свое разположение банята в къмпинг Блубел. След месеци на пътя нямаше нищо по-хубаво от горещ душ в голяма баня с плочки, където можеш да разпериш ръце и дори да потанцуваш, ако ти се прииска. И където топлата вода не свършва след 4 минути. Роуз предпочиташе да изключва осветлението и да се къпе на тъмно. Смяташе, че тогава мисли най-добре. И точно по тази причина се отправи към душа Веднага след обезпокояващия телефонен разговор, проведен в един часа местно време, все още вярваше, че всичко е наред, но известни съмнения бяха започнали да изкласяват като жълтурчета на иначе безупречна мурава. Що момичето беше по-умно, отколкото мислеха, ако си беше намерило помощници? Не, изключено. Малката със сигурност беше донор, донор на донорите, но все пак беше още дете. Рожба на човеци. Във всеки случай Роуз можеше да изчака развоя на събитията. След 13 освежаващи минути тя се подсуши, загърна се с голяма пухкава на кърпа и тръгна към крузера, носейки дрехите си. Малчото Еди и голямата му почистваха барбекюто след поредния обилен обяд. Не бяха виновни, че на никого не му беше доядене, след като онези гнусни червени петънца бяха избили по още двама верни. Еди и мой помахаха. Роуз вдигна ръка да ги поздрави, но в този миг сякаш динамит избухна в мозъка й. Тя се просна на земята и спусна дрехите си. Хавлията се разви. Роуз не забеляза. Нещо се беше случило с нейните хора. Нещо лошо. Тък му, когато бръкна в джоба на смачканите си джинси за мобилния телефон, главата й взе да се прояснява. Никога до сега не си беше пожелавала тъй силно. И толкова злобно. Татенцето Гарван да владее телепатия на далечни разстояния. Но с няколко изключения, като не е самата, за тази дарба май бяха абонирани само човеците, например пиклата от Нюхимпшир. Еди им оттичаха към нея. Последваха ги Пол Дългуча, мълчаливата Сари, Чарли Жетона и сам Арфиста. Роуз натисна бързо избиране. На 1500 км от тук, още на първото, извъняване се чу гласът на Гарвана. Здравейте, вие се свързахте с Хенри Ротман. В момента не мога да говоря с вас, но ако оставите номера си и кратко съобщение. Шибаната гласова поща което означаваше или че телефонът му е изключен, или че е извън обхват. Роуз се обзалагаше, че е второто. Гола коленичила на земята, тя се плесна по челото със свободната си ръка. Гарван, къде си? Какво правиш? Какво става? 15. Човекът с памучния панталон и стениската стреля по дан. Чу се съскане на сгъстен въздух и една стреличка штръкна от гърба на скоклю. Дан извади глока от разпердушинената кошница и отново стреля мъжът с памучния панталон се строполи с сумтене, когато куршумът прониза гърдите му и капчици кръв изригнаха през гърба му. Анди Стайнер още беше невредима. Обърна се забеляза за шеметения Дейв Стоун и го атакува, стиснала с принцовката, все едно беше кинжал. Конската й опашка се люлееше като махало. Анди змията крещеше. Дан виждаше всичко с невероятна яснота, като на забавен каданс. Имаше достатъчно време да забележи, че пластмасовото капаче още е върху иглата. Имаше достатъчно време да се запита. Що за палячовци са тия типове? Разбира се, че не бяха палячовци, а ловци, които никога не срещат съпротива от жертвите си. Та нали обичайната им мишена бяха деца? Нищо не подозиращи деца. Дейв безпомощно се взираше във виещата харпия, устремена към него. Може би пистолетът му бе празен, може би нямаше сили за втори изстрел. Дан вдигна оръжието си, но не стреля. Защото имаше опасност вместо татуираната жена да оцели бащата на Абра. В този миг Джон изтича от гората и се хвърли върху Дейв, който се блъсна във връхлитащата жена и изкара въздуха. Писъците й бяс. Неверие, секнаха. Двамата се строполиха на земята. Спринцовката изхвърча някъде. Докато жената с татуировката я търсеше пипнешком, Джонс все сили стовари върху главата и приклада на пушката чу се хрущене челюста и се щупи. Лицето й се изкриви наляво, едното й око стреснато се изцъкли. Тя се претърколи по гръб. Кръв се стичаше от устата й. Дланите й се свиваха и разпускаха, свиваха и разпускаха. Зашеметен, Джон хвърли пушката и промълви. Не исках да я ударя толкова силно. Господи, много се изплаших. Погледни оня с фризираните кадрици. Дан се изправи на краката си, които сякаш бяха станали прекалено дълги и бяха олекнали. Погледни го, Джон. Ореха лежеше в локва кръв, притиснал ръка към разкъсаната си шия и шеметно минаваше през кръговрата. Дрехите му тухлътваха, ту се издуваха. Кръвта, която се стичаше през пръстите му, ту изчезваше, ту се появяваше. Същото ставаше и със самите пръсти. Той се беше превърнал в идиотска рентгенова снимка. Джон се отдръпна и притисна длани към устата и носа си. Усещането за бавност и съвършена яснота още не беше напуснало Дан. Имаше достатъчно време да види как крафта на татуираната жена и кичур от русата и коса върху приклада на пушката, Ремингтън, също се появяват и изчезват. Сети се как конската и опашка се люлееше като махало наляво надясно, когато тя, Дан къде е гарвана, къде е гарвана, тичеше към Дейв. Абра им беше съобщила, че Бари е започнал да се изпарява. Сега Дан разбра какво е имала предвид онзи с тениската също изчезва. Промълви Дейв Стоун. Гласът му трепереше, но съвсем леко и Дан разбра от кого дъщеря му е наследила непоколебимостта си. Но сега нямаше време за подобни мисли. Абра му съобщаваше, че не са заловили всички от групата. Хукна към кемпера. Вратата още беше отворена. Той тичешком се изкачи по стъпалата, просна се на заслания с мокет пот и така се удари в крака на масата за хранене, че видя звезди посред бял ден във филмите никога не става така. Помисли си и се претърколи, очаквайки да бъде застрелян или инжектиран от човека, когато Абра наричаше Гарван. Явно тези години не бяха чак толкова глупави и самодоволни. Кемперът беше празен. Изглеждаше празен. Дан се изправи и бързо прекоси кухничката. Подмина разтегателно легло, издънено от честата употреба. Мимоходом отчете факта, че въпреки работещия климатик, кемперът смърдеше напор. Вратата на гардероба беше отворена, но вътре имаше само дрехи. Дан се наведе, очаквайки да види краката на човека, скрит зад дрехите, само че очакванията му не се оправдаха. Изтича в задната част на кемпера и застана до вратата на туалетната. Хайде пак като на кино, каза си, отвори вратата и светкавично залегна. В малкото помещение нямаше никого и нищо чудно. Ако някой се беше опитал да се скрие тук, вече щеше да е мъртъв. Вонята щеше да го убие. Може би някой умрял тук, може би този гарван. Абра моментално откликна. Беше толкова паникосана, че буквално отвя мислите му. Не бари умря, къде е гарвана, намери гарвана. Дан излезе от уйнабагото. Двамата преследвачи на Абра ги нямаше, останали бяха само дрехите им. Жената, която се беше опитала да го приспи, още беше тук, но не задълго. Беше допълзяла до масата за пикник и се беше проснала на една от каменните пейки, разкривеното и лице беше обърнато към Дан, Джон и Дейв. Браздите кръв, шурнали от очите и устата, се събираха на челюста и като червена козя брадичка. Блузата й беше подгизнала от кръв. Штом Дан се приближи, плата и се изпари. Дрехите й увиснаха по скелета. Без рамене, на които да се закрепят, през рамките на сутиена й увиснаха. Останаха само очите, вперени в Дан. След това тя отново се вплътни и дрехите се изпънаха по заобленостите на тялото и сулените през рамки се впиха над лактите, лявата запуши устата на гърмящата змията, за да не може да хапе. Костиците на пръстите, притиснати до смазаната челюст, се превърнаха в ръка. Предсакахте ни, изломоти змията Анди. Предсакаха ни леваци. Не може да бъде. Дан посочи Дейв. Онзи левак там е бащата на момичето, което искахте да похитите. За твое сведение. Змията се опита да се усмихне, но се получи болезнена гримаса. Зъбите й бяха изцапани с кръв. Мислиш ли, че ми дреме? Той е поредният тъпанар с пишка. Даже папата си има пишка и всички сте еднакви. Не ви пука къде ще го заврете. Шибаняци. Трябва да спечелите, нали? Непременно трябва. Къде е четвъртият? Къде е гарвана? Анди се задави. По устните й изби кървава пяна. Някога беше изгубена, после я намериха. В тъмен кино салон я намери богиня с буйна коса, като черен облак. Сега умираше, но не съжаляваше за нищо, Нищо не би променила. Годините между президента киноактьор и президента Негър бяха хубави. Онази вълшебна нощ с Роуз, още по-хубава. Тяла Чезарно се усмихна на високия красавец. Болеше я, но се усмихна. А, той ли? Фрино е. Чука човешки мадами. Отново започна да изчезва. Дан чу Джон Далтън да шепне. Оле-ле, погледни. Мозъчен кръвоизлив. Наистина се вижда. Дан зачака да види дали татуираната ще се вплътни отново. След малко тя се върна, стисна окървавените си зъби и истена. Изпаряването явно беше по-болезнено от удара, който го беше предизвикал. Ей, сега ще ти помогна, красавице, помисли си Дан. Отмести ръката на татуираната и пъхна пръсти в устата й. Черепът ти се разкриви, както при натиск би се разкривила на пука на ваза, омота на стиксо. Този път жената с татуировките не истена а нададе вой и немощно заудря Дан. «Къде е Гарвана?» – повтори той. «Фанистан?» – изпищя змията. «Оставихме го, Фанистан. Моля те, татко, не ме измъчвай повече. Моля те, ще направя каквото искаш». Дан си спомни какво са причинили на Брадли Тревър тези чудовища, как са го изтезавали, него и Бог знае колко други. И изпита почти непреодолимо желание да изтръгне долната челюст на гадната убийца и с нея да заудря кървящия и разбит череп. После беше нелепо предвид обстоятелствата, си спомни момченцето с фланелка на индианците, което се пресяга към белия прашец върху лъскавата корица на списанието. Захал, беше изломотило то. Тази жена нямаше нищо общо с момченцето, но нямаше полза да си го повтаря. Внезапно гневът му се изпари и той се почувства болен, слаб и изпразнен. Не ме измъчвай повече, татко. Той се изправи, избърса ръка в ризата си и като на сън тръгна към влакчето. А брат там ли си? Да. Сега не беше толкова изплашена и това го успокои. Накарай майката на приятелката ти да се обади в полицията, защото си в опасност, гарва на Ефанистан. Последното, което искаше, беше да замесва полицията в нещо, което е необяснимо и свръхестествено, но нямаше избор. Не съм, преди да довърши. Всичките й мисли бяха заличени от яростен женски писък. Гадинка такава. Изведнъж жената с шапката отново се появи в главата на Дан този път не като в сън, а наяве. Прогарещ съзнанието му образ на голо същество с страховита красота, с мокра коса, спускаща се по раменете като косата на медузата Горгона. Остата й се отвори като запрозявка и красотата изчезна. Остана само тъмна дубка, с штръкнал пожълтял зъб. Не, не зъб, а бивна. Какво си направила? Дан се улюля и се подпря на първото пътническо вагонче, за да не падне. Светът в главата му се завъртя. Жената с шапката изчезна и той внезапно зърна около себе си разтревожени хора. Питаха добре ли? Спомни си, че Абра се опита да обясни как светът се завъртял в деня, в който видяла снимката на брат Тревър в рекламното вестниче. Как най-неочаквано гледала през очите на жената с шапката и онази гледала през нейните. Сега разбра какво е изпитала. Случваше се отново този път с него. Роуз лежеше на земята. Той видя широка ивица вечерно небе. Хората около нея несъмнено бяха от племето дете убийци. Това виждаше Абра. Въпросът беше какво вижда Роуз. 16. Змията пак се завърна. Болката сякаш и изгаряше. Погледна човека, коленичил пред нея. Мога ли да ти помогна? Попита Джон. Аз съм лекар. Въпреки болката змията прихна. Този тип, който току-що беше застрелял лекаря на верните и предлагаше помощ. Какво ли би казал Хипократ в този случай? Тегли ми куршума грузнико. Друго не искам. Оня, дето приличеше на зобрач, копелето, което всъщност беше пречукало Ореха, се намеси. Ти и не заслужаваш друго. Да не мислиш, че щях да допусна да хванете дъщеря ми, за да я измъчвате и убиете като онова клето момче в Айова. Знаеха за момчето, как бяха разбрали. Вече не беше важно, не и за нея. Човеците колят прасета, крави и овце. Това, което ние вършим, по-различно ли е? Според скромното ми мнение, убийството на човешки същества. Е много по-страшно, преспокойно отбеляза Джон. Наречи ме глупав и сантиментален, но така мисля. Остата на змията Анди беше пълна с кръв, нещо я бодскаше. Вероятно бяха парченца от зъбите й. Но и това нямаше значение. В сравнение с мъките на Бари, такъв край май щеше да е по-милостив и със сигурност по-бърз. Само, че преди това щеше да го светне за нещо, за да го предаде на другите. Ние сме човешките същества. Вие сте леваци. Дейв се усмихна но погледът му беше суров. Само, че ти лежиш на земята, с пръст в косата и с окървавена блуза. Пожелавам ти да се пържиш в Ада. Змията усети, че ще започне следващият кръговрат. Ако имаше късмет, щеше да е последният, но за сега тя се беше вкопчила в телесната си обвивка. Не знаеш как живеех. Преди. Нито какви сме. Ние сме мълцина и боледуваме. От. Знам от какво боледувате, прекъсна я Дейв. От една нищо и никаква шарка. Дано всички в гнусния ви възел се изринат и пукнат. Не сме избрали да бъдем такива, прошепна змията. На наше място бихте сторили същото. Джон поклати глава. Никога, никога. Змията започна кръговрата, но успя да каже още четири думи. Гадни мъже, миг преди очите и да изчезнат, повтори. Гадни човеци. И се изпари. 17. Дано отиде при Джон и Дейв, като се подпираше на масите, за да пази равновесие. Едва сега забеляза, че носи плюшения заек на Абра. Съзнанието му се проясняваше, но това беше нож с две остриета. Трябва да се върнем в Анистан и то веднага. Не мога да се свържа с Били. Преди се обаждаше веднага, а сега не ми вдига. Ами Абра, попита Дейв, имаш ли връзка с нея? Дан се страхуваше да погледне бащата, чието лице беше изкривено от страх, но се застави да го стори. Тя също изчезна, както и жената с шапката. Какво означава това? Дейв го сграбчи за ризата. Какво? Не знам. Наистина не знаеше, но се страхуваше. 14-та глава. Гарвана. Едно. Ела, татенце, каза Бари китайца, след като змията пусна първото дивиди. Наведи се, Гарвана седна до Бари и даже му подържа ръката, докато умиращият минаваше през поредния кръговрат. Когато отново се вплътни. Слушай внимателно. Тя ни наблюдаваше. Само, че когато онова порно започна. Трудно е да обясняваш на някого, който не е радар, и най-вече когато си на смъртния одър, обаче гарвана схвана същината. Секс манияците край басейна шокирали момичето и то престанало да ги наблюдава точно както Роуз се надявала, обаче имало още. За една-две секунди усещането на Бари се разполовило. Малката още се возела на детското влакче с баща си, пътувайки към мястото за пикници, но шокът породил втори, безсмислен образ. Момичето било в туалетна и се облегчавало. Вероятно си уловил спомен, предположи Гарвана. Възможно ли е? Да, прошепна Бари. Главите на човеците са пълни с какви ли нещо роти. Сигурно не е важно. Но за миг ми се стори, че тя има близначка. Разбираш ли? Гарвана не разбираше, обаче кимна. Само, че ако не е това, значи ни разиграва. Подай ми картата. Цял Нюхем го имаше в лаптопа на Джими калкулатора. Гарвана задържа компютъра пред Бари. Тя е ето тук, рече Бари, почуквайки по екрана. На път към Клауд Кап с баща си. Гап, поправи го гарвана. Клауд Габ. Добре де, Клауд Гап. Бари премести пръст на северо-исток, а от тук просветна втората точица. Гарвана взе лаптопа и погледна през капчиците под, несъмнено заразна, останали на екрана. Аниста ли? Това е родният ти град, Бар. Вероятно е оставила физическите си следи навсякъде. Като мъртва кожа. Да, спомени. Блянове. Какви ли нещо роти? Нали ти казах? И сега онова раздвоение го няма. Да, само че, Бари стисна ръката му. Ако е силна колкото Роуз твърди, не е изключено наистина да ни разиграва. Например, да проектира присъствието си на друго място. До сега срещал ли си донор, който може да го прави? Не, но за всяко нещо си има пръв път. Почти съм сигурен, че е с баща си, но ти трябва да решиш дали това почти ни устройва, или Бари отново започна да се изпарява и цялото им смислено общуване приключи. Гарвана се изправи пред трудно решение. Мисията беше негова и той изпитваше увереност в способностите си, обаче планът беше на Роуз и по-важно фикс идеята беше нейна. Оплескаше ли нещо, щеше да му се стъжни животът. Погледна часовника си. Три часа в Нюхемпшир, един час в Сайдуиндър. В къмпинг Блубъл тък му приключваха с обяда и Роуз щеше да е свободна. Затова реши да й се обади. Очакваше тя да се изсмее и да го нарече изкофял дядка, но тя каза, знаеш, че вече не можем изцяло да разчитаме на Бари, обаче аз ти имам доверие. Какво ти подсказва интуицията? И интуицията му си мълчеше, за се беше свързал с Роуз. Обясни го и зачака. Оставям решението на теб, отсече тя. Само гледай да не се изданиш. Няма що Роузи, много ми помогна. Помисли си го. И се помоли да не е уловила мисълта. Седеше с телефона в ръката, полюшваше се в синхрон с движещия се кемпер, вдишваше гадната миризма на Бари, и се питаше колко ли му остава преди ръцете, краката и гърдите му да се изринат. Най-накрая отиде в кабината и сложи ръка на рамото на Джими. Като стигне Манистън, спри. «Защо? Ще сляза там!» Две. Татенцето Гарван ги наблюдаваше как потеглят от бензиностанция пълни и пали. Фанистън и едва се сдържаше да не изпрати на змията мисъл, преди да излязат от слабия му телепатичен обхват. «Върнете се да ме вземете, правя грешка!» Ами ако не беше грешка, след като кемперът се изгуби от погледа му, той скопнеш погледна унилата редица коли втора ръка, които се продаваха в автомивката до бензиностанцията. Каквото и да се случеше, щеше да му се наложи да потърси начин да напусне Анистан. Благодарение на дебелия си портфел спокойно можеше да си купи някоя бракма, с която да стигне до мястото на срещата близо до Олбани край магистрала 87. Проблем беше времето. Формалностите при покупка на лек автомобил отнемаха минимум половин час, което можеше да се окаже фатално. Докато не се увереше, че тревогата е фалшива, щеше да импровизира, осланяйки се на своята убедителност. До сега не му беше изневерявала. Колкото и да бързаше, влезе в магазина на пълни и пали и си купи шапка на Red Sox. Когато си в страната на Sox, дръж се като техен фен. Прецени, че не е нужно да си купува тъмни очила. За определена част от населението, всеки атлетичен мъж на средна възраст с тъмни очила винаги изглежда като наемен убиец, стереотип, изграден от телевизията. Шапката беше достатъчна. Тръгна по Мейн Стрит и стигна до библиотеката, където Абра и Дан веднъж бяха провели военен съвет. Още в фоето намери каквото търсеше. Под надписа «Разгледайте нашия град» беше окачена карта на Анистан, на която грижливо беше обозначена всяка уличка. Гарвана се постара да запомни къде точно е улицата, на която живее момичето. Страхотен матч беше с нощи, а... Попита го някакъв човек, понесъл купчина на книги. Отначало Гарвана изобщо не схвана какво му говорят, после се сети за новата си шапка. Определено, отговори, продължавайки да разглежда картата. Изчака онзи да се махне и едва тогава напусна фоето. Шапката вършеше работа, само че той не изгаряше от желание да говори за бейсбол. Според него беше глупава игра. 3. Ричланд Корт беше къса уличка с хубави двоетажни къщи, която свършваше с кръгово обръщало. Гарвана си беше взел пътеводител на анистанския потребител и сега стоеше на ъгъла. беше се облегнал на един дъп и се преструваше, че задълбочено чете вестничето. Дъбът го скриваше от улицата, което беше добре, защото по-надолу беше паркиран червен пикап и зад волана му седеше някакъв мъж. Пикапът бе старичък, в карусерията се виждаха инструменти и моторна косачка, значи човекът работеше нещо по поддръжката. Жителите на такава улица са в състояние да си позволят подобни услуги. Но тогава защо седеше в колата? Ами ако е охрана на едно момиченце, Гарвана изведнъж се зарадва, че е взел барина сериозно и е напуснал потъващия кораба. Как да постъпи? Можеше да се обади на Роуз, само че последният им разговор мина като допитване до кристално кълбо на врачка. Още стоеше зад стария дъб и обмисляше следващия си ход, когато се намеси провидението покровителстващо верните за сметка на човеците. Малко по-надолу се отвори врата и на улицата излязоха две момичета. Очите на татенцето бяха остри като на птицата, чието име той носеше. Затова веднага позна момичетата от компютъра на Били. Онова с кафявата пола беше Ема Дин, а другото с черния панталон – Абрастон. Погледна пикапа. Шофьорът, старичък като возилото си, допреди малко клюмаше над волана. А сега беше вирнал глава. Беше на штрек значи малката наистина ги е разигравала. Гарвана още не знаеше кое от двете момичета е с озарението, обаче едно беше безспорно. Пиклата беше пратила другите за зелен хайвер. Той извади телефона си, но само го подържа, гледайки как момичето с черния панталон тръгва по алеята. Другото го изпроводи с поглед и се прибра. Момичето с панталона, Абра, пресече Ричланд Корт и мъжът в пикапа направи жест, все едно я питаше какво става. Тя вдигна палец не се безпокой, всичко е наред. Гарвана усети триумф, пърлив като уиски. Абрастон беше момичето с озарението. Охраняваха я, а охраната беше стар дядка с много в пикап. Гарвана беше сигурен, че този пикап ще го отведе до Олбани заедно с една млада госпожица. Набра номера на змията и нито се изненада, нито се притесни от съобщението, няма връзка с абоната. В от Гап беше местна забележителност. Опазил Господ да разположат там клетки на мобилни оператори, които да загрозяват снимките на туристите. Нищо. Ако не можеше да се справи с един старец и с едно момиче, значи му беше време да се пенсионира. Погледна телефона си и го изключи. През следващите 20 на минути не възнамеряваше да разговаря с никого, дори с Роуз. Той отговаряше за тази операция. Носеше четири заредени спринцовки, по две в джобовете на тънкото си яке. Лепна си най-очарователната усмивка на Хенри Ротман, с която резервираше места в някой къмпинг, или направо цял мотел за верните, излезе иззад дървото и бавно тръгна по улицата. В едната си ръка все още държеше сгънатото вестниче. Другата беше пъхнал джоба на якето и отместваше предпазителя на едната игла. Четири. Извинете, господине, май се загубих. Ще ме опътите ли? Били Фрийман беше като на тръни, имаше лошо предчувствие, но веселият глас и жизнерадостната усмивка го заблудиха. Само за две секунди, но те бяха достатъчни. Докато се пресягаше към жабката, усети леко боцване в шията. Охапаме насекомо. Помисли си, свлече се настрани и забели очи. Гарвана отвори вратата и избута били навътре. Главата на Фриман се удари в стъклото на отсрещната врата. Тътенцето повдигна отпуснатите му крака над конзолата, затвори жабката, за да се освободи още място, седна зад волана и тресна вратата. Дълбоко си пое въздух и се огледа готов за всичко, но нямаше за какво. Уличката тънеше в следобедна дрямка и това беше прекрасно. Ключът беше на таблото. Гарвана включи мотора и от радиото гръм на дивашкия война Тоби Кит. Господ да поживи Америка и да налее бира, докато се пресягаше да го изключи, за миг го заслепи ужасяваща бяла светлина. Той притежаваше съвсем слаба телепатична дарба, но беше здраво свързан с клана си. В известен смисъл, верните бяха части от един организъм, и един от тях току-що беше загинал. Пътуването до Клауд Габ беше само грешка, защото там ги чакаше коварна засада. Преди да реши какво да прави, бялата светлина избухна втори, а след малко и трети път. Всички ли? Боже, милостиви и тримата ли? Невъзможно, нали? Няколко пъти си пое дълбоко въздух. Нямаше как, трябваше да приеме, че е възможно. И ако беше истина, знаеше кой е виновен. Шибаното момиче. Погледна къщата на Абра. Тишина и спокойствие. Слава Богу. Смяташе да завие по алеята. Но изведнъж това му се стори погрешно, поне на този етап. Слезе от пикапа и улови дядката за колана и за ризата. Издърпа го зад волана, но не и преди да го претърси за оръжие. За съжаление, дъртакът не беше въоръжен. Много лошо. На първо време един пистолет щеше да му свърши чудесна работа закопча опоения с предпазния колан, та да не се килне напред и да се включи клаксонът. Сетне, без да бърза, тръгна към къщата на момичето. Ако беше зърнал лицето му на някой прозорец или дори раздвижване на завесите, щеше да си плюе на петите, обаче нищо не помръдваше. Още беше възможно да изпълни мисията, но след онези страшни проблясъци мисълта за акцията вече беше на заден план. Най-вече искаше да се докопа до мръсната гадинка, която им беше докарала толкова проблеми и да я разтърси така, че зъбите й да затракат. 5. Абра мина като на сън по коридора. Семейство Стоун разполагаше с семейна стая на приземния етаж, но най-обичаха да се събират в кухнята и тя по навик тръгна на там. Опря ръце на масата, на която безброй пъти се беше хранила с родителите си, взирайки се невиждащо в прозорчето на томивалника. Всъщност не беше тук. Намираше се на Клауд Гап и гледаше как лошите излизат от кемпера. Змията, Ореха и Джими калкулатора от Бари знаеше малките им имена, само че нещо не беше наред. Един от верните липсваше. Къде е гарвана Дан, не виждам гарвана. Нямаше отговор, защото Дан, баща и доктор Джон бяха заети. Те се разправиха с лошите един по един. Първо сореха. Браво на баща й. След това с Джими калкулатора и със змията. Чувстваше всеки смъртоносен удар като тъп звук дълбоко в главата си. Тези звуци, като от тежък чук, който многократно се стоварва върху дъбова талпа ужасяваха със своята безвъзвратност, но не бяха съвсем неприятни. Понеже, понеже така им се падаше, те убиват деца и нищо друго не би ги спряло. Само, Дан къде е гарвана, къде е гарвана. Този път Дан я чу. Слава Богу! Тя виждаше кемпера. Дан реши, че гарвана е вътре и навярно беше прав. Обаче, бързо се върна по коридора и надзърна през прозореца до входната врата. На тротуара нямаше жива душа, но пикапът на господин Фрийман беше паркиран точно където трябва. Не виждаше лицето му заради слънцето, което блестеше в предното стъкло, но личеше, че възрастният човек седи зад волана, следователно всичко беше наред. Вероятно беше. А там ли си? Дан? Толкова се зарадва, като го чу. Искаше и се да е при нея, но и да го чува в главата си също не беше зле. Да, за да се успокои, погледна още веднъж пустия тротуар, и пикапа на господин Фриман, провери дали вратата е заключена и тръгна обратно към кухнята. Накарай майката на приятелката ти да се обади в полицията, защото си в опасност, гарва на Ефанистан. Тя спря, машинално вдигна ръка и запотърква устата си. Дан не знаеше, че е напуснала дома на Ема. Откъде да знае? Беше заед с други неща. Не съм. Преди да довърши, менталният глас на Роуз капелата прогърмя в главата й, заличавайки мислите й мръсна гадинка такава какво си направила, познатият коридор между входната врата и кухнята започна да се накланя. Последния път, когато светът се завъртя, Абра беше подготвена. Сега не беше. Опита се да спре въртенето, но не успя. Къщата я нямаше. Анистън го нямаше. Тя лежеше на земята и гледаше небето. Абра осъзна, че загубата на тримата е накарала Роуз да загуби почва под краката си в буквалния смисъл и изпита дивашка радост. Затърси нещо, с което да се предпази. Нямаше много време. 6. Тялото на Роуз беше проснато на половината път между душовете и хижа панорама. Но съзнанието й беше в Нюхен Пшир и агресивно проникваше в главата на момичето. Този път нямаше приказна ездачка с жребец и копие. О, не! Този път една срещу друга бяха изненадана на хлапачка и старата Роузи, а Роузи жадуваше за отмъщение. Щеше да убие детето само в крайен случай. То бе прекалено ценно, но можеше да му даде урок. Урок оказал се твърде печален за похитителите. В умовете на човеците имаше безбройно укрепени, уязвими кътчета, които тя познаваше до съвър. Чупката кучка остави ме на мира или ще те убия. Все едно заточите и избухна пиратка. Роуз се сгърчи и извика. Голямата му, която се пресягаше да я хване, стреснато се отдръпна. Роуз дори не я видя. Пак беше подценила силата на гадинката. Опитваше се да проникне в съзнанието й, но малката пикла я изритваше беше невероятно непоносимо и ненормално, но вярно, по-лошото беше, че усещаше как физическите й ръце се вдигат към лицето й. Ако мои малчото Еди не я бяха удържали, момиченцето щеше да я накара сама да си издаря очите. Налагаше се да се откаже и да се махне. Но преди да излезе от ума на момичето, видя през очите му нещо, което я изпълни с облегчение. Татенцето Гарван стиснал с принцовка. 7. Абра изчерпи до край психичните си сили. Напрегна се повече, отколкото в деня, в който беше издирила брат Тревър, повече от който и да е друг път, и се отърва на косам. Вече си мислеше, че няма да прогони от главата си жената с шапката, когато светът отново се завъртя. Пласкаше го самата тя, но беше толкова трудно. Все едно буташе грамадно каменно колело. Небето и лицата на онези, които я гледаха, изчезнаха. В един миг, когато тя беше. Между в нищото настъпи мрак. После коридорът отново се появи. Само, че тя не беше сама. Някакъв човек стоеше на кухненския прак. Гарвана. Здравей, Абра! Той се усмихна и се нахвърли. Замаяна от сблъсъка с Роуз, Абра не се опита да го отблъсне ментално. Обърна се и побягна. 8. В моментите на стрес Дан Торанс и татенцето Гарван много си приличаха, макар че никога нямаше да го узнаят. Същото усещане за яснота обзе и Гарвана, същото прекрасно усещане, че всичко се случва на забавен каданс. Забеляза розовата гумена гривна върху китката на Абра и му остана време да си помисли. Борба с рака на гърдата. Видя как при завъртането раницата и се наклони и се досети, че е пълна с учебници. Даже му остана време да се възхити на косата й, която се развя като бляска в вуал. Настигна я, докато тя се опитваше да завърти валчестата дръжка на вратата. Едва когато стегна пръсти около гърлото й, усети първите опити на момичето. Объркани, немощни, да го отблъсне с съзнанието си. В никакъв случай цялата опойка, дозата може да я убие, сигурно тежи максимум 50 кг. Инжектира я под ключицата, докато тя се съпротивляваше. Напразно се беше опасявал, че неволно ще инжектира цялата доза, защото Абра изби спринцовката от ръката му. Само, че провидението покровителства верните за сметка на човеците. От край време е така, така и ще бъде. Беше успял да инжектира точно колкото трябва. Почувства как хватката й върху съзнанието му първо отслабва, после се отпуска. Същото се повтори с ръцете й. Тя се взираше в него, но погледът й блуждаеше. Гарвана я потупа по рамото. Предстои ни път, Абра. Ще се запознаеш с интересни хора. Невероятно, ала тя се усмихна. Твърде страховита усмивка за клещаво момиче с плоска град, което би могло да мине за момче, ако косата му е прибрана под бейсболна шапка. Чудовища, които наричаш приятели, са мъртви до един. Те. Последната дума беше само един протяжен стон. Очите й се забелиха, краката й се подкосиха. Гарвана се изкушаваше да я пусне. Малката си го просеше. Но устоя на изкушението и я хвана под мишниците. Беше ценна собственост. Собственост на верните. 9. Беше влязал през задния вход, като повдигна резето, сложено по-скоро за украса с платинената карта от Американ Експрес на името на Хенри Ротман, обаче не възнамеряваше да напусне къщата по същия начин. Наклоненият заден двор завършваше с висока ограда, отвъд която течеше река. Освен това пикапът беше в обратната посока. Прекоси кухнята и занесе Абра в празния гараж. Може би родителите й бяха на работа. Освен ако не се намираха на Клауд, Гап и не се гавреха Санди, били и Ореха. Сега не му беше до тях. Помощниците на момичето можеха да почакат. Скоро щеше да им дойде времето. Напъхал поеното момиче под масата за инструменти на баща й. Натисна бутона за отваряне на вратата на гаража и излезе. Но преди това си лепна широката, приветлива усмивка на Хенри Ротман. Ключът към оцеляването в света на леваците беше да си даваш вид, че всичко ти е наред, че винаги стъпваш на здравия си крак. А Гарвана беше цар в това отношение. От песента на Джеймс Браун Гет on the good food» Изразът означава «Гот ми е, всичко ми е наред». Бележка на преводача забърза към пикапа и за пореден път премести дядката. Този път по средата на седалката. Когато завиваше по алеята на семейство Стоун, главата на Били клюмна на рамото му. Търсиш си компания, а дядка. Засмя се гарвана, докато вкарваше червения пикап в гаража. Другарите му бяха мъртви и положението беше напечено, обаче имаше и един голям плюс. За пръв път от много години той се чувстваше жив, и сетивата му бяха изострени, светът беше разцъфнал в ярки цветове и бръмчеше като трафопост. Беше я хванал за Бога, въпреки необикновената и сила и гадните й номерца. Щеше да я заведе при роз. Любовно приношение. Джакпот. Извика и въодушевено удари с юмрук бронята. Свали раницата на Абра. Остави я под работната маса и нагласи момичето на задната седалка. После сложи коланите на своите позадрямали пътници. Изкушаваше се да извие врата на дядката, и да зареже трупа му в гаража. Но дъртакът можеше да се окаже полезен, при условие, че конската доза успокоително не го беше пратила на оня свят. Докосна шията му и напипа пулс. Бавен, но стабилен. За малката беше спокоен. Главата й беше облегната на страничното стъкло. Дъхът й го замагляваше. Отлично. Позабави се колкото да обмисли с какво разполага. Нямаше огнестрелно оръжие. Верните никога не пътуваха въоръжени. Обаче му оставаха две пълни спринцовки, Боц-боц за лека нощ. Не знаеше дали ще му стигнат, но момичето беше с приоритет. Допускаше, че дядката може да се окаже с много кратък срок на годност. Какво толкова? Човеците се раждаха и умираха. Извади мобилния и този път набра Роуз. Тя се обади, тъкмо когато Гарвана вече се канеше да остави съобщение. Говореше бавно, заваляше думите. Все едно беше пияна. Роуз, какво ти е? Пиклата ме разтърси повече, отколкото очаквах но иначе съм добре. Вече не я чувам. Кажи ми, че си я хванал. О, да. Сега спи сладко, обаче си има приятели. Предпочитам да избегна срещата с тях. Потеглям на запад и нямам време да гледам пътни карти. Трябват ми второстепенни пътища, по които да стигна от Вармонт до Нью Йорк. Мазния жебок ще ти съобщи маршрута. Изпрати някого, за да ме пресрещне Роузи и да донесе още опойка, защото ми останаха само две спринцовки, с които да удържам нашата темпераментна госпожица. Провери запасите на ореха. Той сигурно има нещо. Не ми обяснявай как да си върша работата. Сряза го тя. Мазния ще координира всичко. Научи ли достатъчно, че тръгваш? Да. Роузи скъпа, пикникът е бил капан. Малката добре ни преметна. Ами ако приятелите й се обадят на ченгетата, пътувам с стар форт пикап с зомбита в кабината. Все едно на челото ми е написано похитител. Мрънкаше, но се усмихваше. Ох, как се усмихваше. Роус мълчеше. Гарвана седеше зад волана в гаража на семейство Столни и чакаше. Накрая тя каза: Ако забележиш, че те преследват Ченгета, или ако попаднеш на блокада, удуши малката и погълни енергията й, докато тя умира. После се предай. Знаеш, че няма да те изоставим. Той помълча. После попита: Сигурна ли си, че искаш да го сторя, скъпа? Сигурна съм. Тонът ти беше смразяващ. Тя е отговорна за гибелта на Джими Ореха и змията. Мъчно ми е за всички, но най-вече за Анди, понеже аз я убедих да се подложи на прехода, а тя не можа да се порадва на новия си живот. А и Сари, Роуз въздъхна. Гарвана не продума. Нямаше какво. През първите години Анди Стайнер преспас много жени от верните, от еманацията, новопокръстените ги удряше хормонът. Но с са Сари бяха двойка вече 10 години. В някои отношения Анди беше по-скоро като дъщеря на мълчаливата Сари отколкото нейна е любовница. Сари е неотешима, продължи Роуз. А чернооката си е сломена от смърта на ореха. Гадинката ще си плати, за ни отне тези тримата. Така или иначе човешкият ти живот приключи. Други въпроси. Нямаше. 10. Никой не обърна внимание на татенцето Гарван и задрямалите му спътници, докато излизаха от Анистан по старото шосе, водещо на запад. С няколко очебийни изключения зорките възрастни дами и малките деца. Америка на човеците беше като кон с капаци дори 12 години след началото на тъмния век на тероризма. Ако видиш нещо подозрително, незабавно съобщи където трябва. Страхотен лозунг. Обаче първо трябва да видиш нещо. Като преминаха границата между двата щата и влязоха във Вармонт, вече се стъмваше и водачите в насрещното платно виждаха само фаровете на пикапа, които Гарвана беше включил на дълги. Днес жабока му се обажда цели три пъти, за да му подава път на информация. Основно ставаше въпрос за третокласни пътища, повечето необозначени. Също така го осведоми, че Дъг Дизела, Мърлютофил Фил и Ани Престилката вече са на път. Возели се в Каприз, модел 2006, който приличал на Таратайка, но под капака си имал 400 конски сили. Благодарение на покойния Джими калкулатора превишената скорост не била проблем. Имали служебни карти, издадени от отдел вътрешна сигурност, които при евентуална проверка ще е ли да се окажат автентични. Малките близнаци грахчо и шушулка използвали сателитните комуникационни средства на верните за да следят полицейските радиостанции в североизточните щати и до момента нямало съобщение за отвлечено момиче. Добра но и очаквана новина. Приятели, които са достатъчно умни да устроят засада, вероятно съзнават какво може да се случи на тяхното момиченце, ако официално подадат сигнал. Извънят телефон. Без да отмества очи от пътя, Гарвана се приведе над спящите си пътници, бръкна в жапката и откри мобилен апарат. Със сигурност беше на дядката. Извади го и го разгледа. На екранчето не беше изписано име, следователно номерът беше непознат но кодът беше на Нюхемпшир и околността. Някой приятел, който иска да узнае дали били и момиченцето са добре, напълно възможно. Гарва реши да не се обажда. По-късно щеше да провери за съобщение. Информацията дава власт. Наведе се да върне телефона в жапката и напипа нещо метално. Оказа се автоматичен пистолет. Чудесен бонус и късметлийска находка. Ако дядката се беше събудил малко по-рано от предвижданото, може би щеше да се добере до пистолета преди Гарвана да е разгадал намеренията му. Той пъхна глока под седалката си и затвори жабката. Пистолетите също дават власт. 11. Криволичеха сред пълен мрак по шосе 108 из дебрите на Грин Маунтинс, когато Абра се размърда. Гарвана, който все още се чувстваше невероятно жив и нащрек, не съжаляваше. Първо, беше любопитен каква е тя. Второ, стрелката на бензиномера клонеше към нулата и той трябваше да зареди някъде. Не беше желателно да рискува. Извади едната спринцовка и я сложи на скута си. Изчака момичето да отвори сънените си, премрежени очи и каза. Добър вечер, млада госпожице. Аз съм Хенри Ротман. Разбираш ли ме? Ти си... Абра се прокашля, навлажни устни и отново опита. Ти не си Хенри Ротман, ти си гарвана. Значи разбираш. Добре. Дезориентирана си и това ме устройва. Но ако се държиш възпитано, няма да те боцна още веднъж. Ясен ли съм? Къде отиваме? В Хогвартс да гледаме международния турнир по Куидич. Аз ще ти купя магически ходок и магически захарен памук на клечка. Отговори на въпроса ми. Ще се държиш ли възпитано? Да. Такова мигновено съгласие гали охото, но ще ми простиш, ако не ти повярвам. Ето ти малко важна информация, преди да извършиш някоя глупост, за която ще се разкаиваш. Виждаш ли иглата? Да. Абра още подпираше глава на стъклото. Обаче погледът ти бе насочен към спринцовката. Тя стисна клепачи, после много бавно отвори очи. «Жадна съм! От тупойката е! Не нося нищо за пиене!» Тръгнахме малко набързо. Май в раницата ми има кутия със сок. Дрезга в глас. Тих, провлачен говор. Клепачите й още се отваряха твърде бавно след всяко примигване. Боя се, че раницата остана в гаража. «В следващия град можеш да си вземеш нещо за пиене!» Ако си добрата малка златокоска, ако се държиш като лошата малка златокоска, ще задоволиш жаждата си, преглъщайки слюнка. Разбрахме ли се? Да. Ако усетя, че ми ровиш в главата, да, знам, че си способна да го направиш. Или ако се опиташ да привлечеш внимание, когато спрем, ще боцна този стар джентлмен. В комбинация с дозата, която вече е в кръвта му, тази инжекция ще го изпрати при Ейми Уайнхаус. Разбрахме ли се и по този въпрос? Да. Момичето отново навлажни с език устните си и ги потърка с длан. Не му причинява и зло. От теб зависи. Къде ме водиш, Златокоске, момичето ми? Моля. Тя зашеметено примигна. Млъкни и се наслаждавай на пътуването. Хогурц промълви Абра. Захарен памук. Този път клепачите и не се повдигнаха. Тя тихо захърка. Безгрижен, някак си приятен звук. Гарвана реши, че малката не се преструва но за всеки случай продължи да притиска иглата до крака на дядката. Както Амгъл някога се беше изразил по адрес на Фродо Турбинс. Той е коварен, о, безценни, много коварен, 12. Абра не заспа дълбоко. Чуваше бръмченето на двигателя, но отдалеч. Сякаш някъде отгоре. Спомни си как през горещите летни следобеди ходеха семейно на езерото Уина Пасоки и как, ако потопеше глава под водата, чуваше далечния тътен на моторниците. Знаеше, че е отвлечена и че това трябва да я тревожи, но се чувстваше умиротворена, склонна да се рее между съня и будуването. Гърлото й обаче беше пресъхнало. Езикът й беше грапав като прашен мукет. Трябва да действам. Той ме води при жената с шапката и аз трябва да действам. Иначе ще ме убият, както убиха бейсболното момче. Или ще ми причинят нещо по-лошо. Щеше да действа. Но първо да пие вода и да поспи още малко. Двигателят заработи по-тихо и през затворените и клепачи проникна светлина. После моторът спря и гарвана ощипа бедрото й. Отначало леко, след това по-силно. Толкова силно, че я е заболя. Събуди се, е Златоковски. Ще спиш по-късно. Тя с усилие отвори очи и примигна от силната светлина. Бяха спрели на някаква бензиностанция. Над помпите светеха флуоресцентни лампи. Абра заслони очи от яркия блясък. Сега освен жажда я измъчваше и главоболие. Все едно, какво ти е смешно, Златоковски? А, усмихваш се. Току-що разбрах какво ми е. Имам Махмурлук. Гарвана се позамисли и широко се ухили. Нищо чудно, а даже не си танцувала събажур на главата. Дойде ли на себе си, че да разбереш какво ти казвам? Заигравка с песента на кантрипевеца брат пейзли алкохол. Бележка на преводача. Да, поне така и се струваше. Боже, какво ужасно главоболие. Вземи. Той се пресегна и тикна нещо в лицето й. С другата ръка все така опираше иглата в крака на господин Фриман. Абра присви очи. Кредитна карта. Взе я с натежала ръка. Очите й се затваряха и гарвана я зашлеви. Тя така се стресна, че се ококори. Никой не я беше удрял, не и е възрастен. Разбира се, до сега не беше отвличена. Ох, ох. Слез от пикапа. Следва и инструкциите на бензиновата колонка. Ти си умно дете, ще се справиш. И напълни резервуара. След това окачи Маркуче на мястото му и се качи обратно. Ако изпълниш всичките ми нареждания като послушна малка златокоска, ще спра ей там до онзи автомат за Кока-Кола. Той посочи магазина. Ще си купиш цяла бутилка студено безалкохолно. Или вода, ако искаш. Оченцата ми съзират, че имат марка Дасани. Ако си лоша малка златокоска, ще убия стареца, после ще вляза в магазина и ще убия хлапака на касата. Твоят приятел имаше пистолет, който сега е у мен. Ще те взема, за да видиш как ще пръсна черепа на касиера. От теб зависи ясно. Схвана ли? Да, отговори Абра. Вече се беше поръсанила. Може ли освен Кока-Кола да си взема и вода? Този път усмивката му беше широка и мила. Въпреки отвличането, въпреки главоболието и въпреки шамара тази усмивка се стори очарователна на Абра. Сигурно много хора я намираха за чаровна. Особено жените. Малко се лакомиш, но не винаги е лошо. Сега да видим, умееш ли да се държиш възпитано. Тя разкопча предпазния си колан след три опита, но се справи и стисна дръжката на вратата. На излизане му се сопна. Престани да ми викаш, Златоковска. Знаеш името ми и аз знам твоето. Тръщна вратата и тръгна към бензиновите колонки. Леко се улюляваше, преди той да я постави на място. Освен еманация, това момиче притежаваше и смелост. Гарвана почти се възхити, но като се сети какво беше сполетяло змията, Ореха и Джими забрави възхищението. 13. Отначало Абра не разчета инструкциите, защото думите се отвояваха и разкривяваха. При сви очи и надписът се фокусира. Гарвана не откъсваше очи от нея. Сякаш горещи иглички се забиваха в тила й. Дан, нищо както и очакваше. Та как да се свърже с Дан, когато едва се оправяше с една нищо и никаква бензинова колонка. Никога не се беше чувствала толкова безпомощна. Накрая все пак започна да пълни резервуара макар че първия път пъхна наопак и кредитната карта и се наложи да повтори цялата процедура. Точенето на бензин сякаш продължи цяла вечност, но Маркучът имаше гумен предпазител срещу изпаренията, а нощният въздух до някъде прочисти главата й. На небето светеха милиарди звезди. Обикновено техният бляска в безброй я изпълваше с благоговение. Но сега е вдъхна само страх. Звездите бяха далеч. Те не виждаха Абрастон. Когато резервуарът се напълни, тя замижа, за да разчете новото съобщение върху дисплея на колонката и се обърна към Гарвана. Искаш ли фактура? Мисля, че не ни е нужна, нали така? Ослепителната му усмивка отново изгря. Усмивка, която стопля сърцето, ако е за теб. Абра беше сигурна, че той има много любовници. Не, само една. Онази с шапката. Роуз. Ако той си вземеше друга любовница, Роуз щеше да я разкъса. С зъби и с ногти. Абра се дотътри до пикапа и се качи. Справи се много добре, похвалия Гарвана. Печелиш голямата награда. Кока-кола и вода. Значи, какво ще кажеш на тътенцето? Благодаря, апатично промърмори тя. Само, че не си ми баща. Обаче бих могъл. Аз съм добричко тътенце на момиченцата, които слушкат. Той спря до автомата и подаде банкнота от 5 долара. Вземи ми фанта, ако има. Ако не, кока-кола. И ти ли пиеш газирано като хората? Той направи комична физиономия, уж беше обиден. Ако ни ободете, не кървим ли? Ако ни погадаличкате, не се ли смеем? Шекспир, нали? Тя избърса устата си. Ромео и Жулиета. Венецианският търговец. Умнице, рече гарвана с усмивка. Не помня остатъка от монолога. Абра поклати глава. Грешка. Поклащането усили нетърпимата болка, която бе започнала да отшумява. Ако ни отровите, не умираме ли? Той почука иглата, долепена до крака на господин Фриман. Мисли му, докато купуваш безалкохолните. 14. Гарвана внимателно следеше как Абра борави с автомата за напитки. Бензиностанцията се намираше в гористите покрайнини на малко градче и малката като нищо можеше да зареже дядката и да хукне към дърветата. Нарочно не извади пистолета. Лесно щеше да я настигне, както беше замаяна. Само, че тя дори не погледна към гората. Пъхна банкнотата в автомата, взе напитките една по една, спирайки само да отпие жадно от водата. Върна се и му подаде фантата, но не се качи в пикапа, а посочи бензиностанцията. Пишка ми се. Гарвана се видя в чудо. Не беше предвидил тази подробност. Момичето беше опоено и организмът му трябваше да се пречисти от токсините. Не можеш ли да стискаш още малко? Хрумна му, че след няколко километра сигурно ще намерят някой отбивка. Нека пиклата да се облегчи зад някой храст. Стига да вижда главата й, всичко ще е наред. Тя обаче поклати глава. Естествено. Гарвана наново обмисли положението. Добре, слушай. Разрешавам ти да използваш дамската туалетна, ако вратата е отключена. В противен случай ще се наложи да пикаеш тук, навън. Изключено е да влезеш в магазина и да поискаш ключа от продавача. Ако се наложи да пикая навън, ти ще ме гледаш. Перверзник, клекни зад някой контейнер за смет. Ще страдам, като изпусна от поглед безценното ти задниче, но ще гледам някак си да го преживея. Качвай се, ама нали каза? Качвай се, да не започна пак да ти викам златокоска. Абра се подчини и гарвана спря пред вратите на туалетната. Сега ми подай ръка. Защо? Изпълнявай. Абра неохотно се подчини. Като видя иглата, се опита да се отскубне. Няма страшно, само капчица. Не бива да допускаме в главицата ти лоши мисли, нали така? За да не ги изпращаш насам натам. И да се дърпаш, и да не се дърпаш, ще те боцна. Така че защо да го превръщаме в холивудска драма? Абра престана да се съпротивлява. Беше по-лесно. Усети леко боцване по опакото на дланта и гарвана я пусна. Сега върви. Направи пиш-пиш и гледай да е бързичко. Както гласи старата песен, трябва да се прибереш, преди пясъкът в часовника да изтече. Старата песен, която не гласи точно така, е пясъчен часовник на саватаж. Бележка на преводача. Не знам такава песен. Нищо чудно. Та ти не различаваш венецианския търговец от Ромео и Жулиета. Гадняр, само когато се налага. Тя излезе и застана до пикапа, дишайки дълбоко. Абра, момичето го погледна. Не те съветвам да се заключиш вътре. Нали знаеш кой ще си изпати? Той потупа били фриман по крака. Абра знаеше. Главата й, която беше започнала да се прояснява, сякаш пак се напълни с памук. Ужасен човек, ужасно създание. Зад тази чаровна усмивка. И умен на всичкото отгоре, предвиждаше всичко. Тя натисна бравата. И вратата на дамската туалетна се отвори. Поне нямаше да пишка в буренака. Влезе в кабинката, затвори вратата и си свърши работата, но продължи да седи на вела замаяната си глава. Спомни си как седеше в туалетната на Ема, когато наивно бе повярвала, че всичко ще мине по ноти. Колко отдавна и се струваше. Трябва да действам. Но беше упоена, зашеметена. Дан изпрати съобщението с цялата сила, която събра. И която никак не беше голяма колко време щеше да й отпусне гарвана. Отчаянието я заля като вълна и подкопа малкото останала и воля за съпротива. Идваше и да закопчае панталона си, да се качи в пикапа и да заспи. Все пак направи още един опит. Дан, Дан, моля ти се. И зачака чудо. Вместо това клаксонът и свири. Посланието беше ясно. Времето ти изтече. 15 глава. Сопсис. Едно. Ще си спомниш забравеното. След пировата победа при Клауд Габ фразата об себе дан като дразнеща и безсмислена мелодийка, която не ти излиза от главата. Нещо, което си свирукаш посред нощ, докато се тътриш към туалетната. Да, беше дразнеща, но не е и безсмислена. Кой знае защо я свързваше с Тони? Ще си спомниш забравеното. Изобщо не стана дума да закарат кемпера на верните при колите си, паркирани край гарата на Лилипутия, т.е. почти в центъра на Фрейзия. Дори да не се страхуваха, че ще ги видят да излизат от уинебагото или че ще оставят отпечатъци. Единодушно щяха да отхвърлят идеята и то без гласуване. В кемпера не вонеше само на разложение и смърт, а и на зло. Дан имаше още едно съображение. Не знаеше дали верните се връщат в реалния свят като призраци, но и не държеше да узнае. Ето защо изхвърлиха в сако дрехите и спринцовките, течението щеше да отнесе в мейн вещите, които нямаше да потънат, и се върнаха, както бяха дошли, с влакчето Хелън Ривингтон. Дейвид Стоун се настани на кондукторската седалка, видя, че Дан още стиска плюшения заек на Абра и протегна ръка. Дан с удоволствие му го подаде и забеляза, че в другата ръка Дейвид държи своя смартфон Блекбери. За какво ти е? Дейв се загледа в дърветата от двете страни на теснолинейката. После извърна очи към Дан. Щом имам обхват, ще позвъня на семейство Дин. Ако не вдигнат, ще се обадя в полицията. Ако Ема или майка и ми кажат, че Абрая няма, пак ще се обадя в полицията, ако те вече не са позванили. Погледът му беше хладен, преценяващ и враждебен, но той се стараеше да не издава колко се страхува за дъщеря си и Дан изпита уважение към него. Пък и така по-лесно щяха да се споразумеят. Ти си виновен, господин Торанс. Ти измисли този план. Този безумен план. Дан реши, че е безсмислено да му напомни, че всички се бяха съгласили с безумния план. Нито, че двамата с Джон, също като него, бяха изплашени от мълчанието на Абра. В общи линии човекът беше прав. Ще си спомниш забравеното. Поредният спомен от хотел Панорама. Май да, но защо сега? Защо тук? Дейв, тя вероятно е отвлечена, каза Джон Далтън, който се беше преместил във вагончето зад локомотива. Последните лъчи на залязващото слънце проникваха през дърветата и трептяха по лицето му. Ако е така, и ти съобщиш на полицията, какво според теб ще и се случи. Бог да те поживи, помисли си Дан. Ако аз го бях казал, надали щеше да ме чуе, защото всъщност съм непознатият, който е заговорничал с дъщеря му. Никога няма да бъде напълно убеден, че не съм я забъркал в тази каша. Какво друго да направим? Крехкото спокойствие на Дейв се пропука, той зарида и притисна до лицето си плюшеното зайче на Абра. Какво да каже на жена си? Че съм убивал хора на Клауд Гап, докато някакъв вампир е отвличал дъщеря ми да не избързваме, намеси се Дан. Не вярваше, че точно в този момент бащата на Абра ще прегърне лозунгите на анонимните алкохолици от рода на Отвори се към Господ или Давай по-полека. Щом навлезем в зона, в която мобилните имат покритие, ще позваниш на семейство Дин. Обеден съм, че са добре. Защо мислиш така? При последния си контакт с Абра и обясних, че госпожа Дин трябва да се обади на полицията. Дейв изумено примигна. Честно, или го казваш само за да си спасиш задника? Честно, Абра започна да ми отговаря. Каза, не съм и тогава я изгубих. Май щеше да ми каже, че вече не е у приятелката си. Жива ли е? Дейв стисна Дан за лакатия смъртвешки студените си пръсти. Жива ли е още дъщеря ми? Връзката помежду ни прекъсна, но съм убеден, че е жива и здрава. Естествено, че ще ме утешаваш, прошепна Дейв. Спасяваш си задника. Дан преглътна пливия отговор, който му беше на върха на езика. Започнаха ли словесни престрелки? шансът да спасят Абра от минимален щеше да стане нулев. Логично е, намеси се Джон. Макар, че още беше блед и ръцете му леко трепереха, тонът му беше професионален, на лекар, който говори на пациент. Ако похитителят я убие, ще му е безполезна. Докато е жива, той има кос, защото я държи за заложница. Освен това им е необходима за онова. Необходима им е нейната енергия, поясни Дан. Еманацията й. И още нещо, продължи Джон. Какво ще кажеш на ченгетата за онези, които застреляхме, че са започнали да се изпаряват, че са ставали ту невидими, ту видими, докато не са изчезнали напълно и че после сме се отървали от, от техните останки? Да ме пита човек, защо ви се хванах на приказките. Дейв машинално въртеше в ръцете си играчката на дъщеря си. Скоро протритият плюш се скъса и пълнежът на заека изкочи. Все едно са вътрешностите му. Надан му се струваше, че няма да понесе гледката. Джон отново заговори. Слушай, Дейв. Разсъждавай трезво заради Абра. Тя се е замесила от момента, в който е видяла снимката на момчето във вестничето и се е опитала да научи какво го е сполетяло. Що ми е надушила? Онази, жената с шапката. На всяка цена е трябвало да я похити. Не разбирам каква е тази еманация, нито какво представлява озарението на Дан, но ми е ясно, че хората, с които си имаме работа, не оставят свидетели. А дъщеря ти е свидетел в случая с момченцето от Айова. Дан се намеси. Обади се на семейство Дин, но говори спокойно. Спокойно ли? Спокойно. Дейв се запъна, сякаш се опитваше да произнесе дума на китайски. Кажи, че искаш да питаш Абра има ли поръчки за магазина. Хляб, мляко, все едно какво. Ако отговорят, че се е прибрала в къщи, добави, че ще я потърсиш там. А после? Дан не знаеше. Знаеше само, че трябва да помисли. Да помисли за забравеното. Джон обаче знаеше. После ще се опиташ да набереш Били Фриман свечеряваше се и светлината от фара на влакчето беше като жълт конус върху релсите. След малко най-сетне влязоха в зона с обхват. Дейв телефонира на семейство Дин и макар, че продължаваше да мачка горкия с коклю, и по челото му се стичаше пот, Дан мислено го поздрави за самообладанието. Помоли да повика таби на телефона, за да я пита дали да напазарува нещо от спри и купи. О, значи си е тръгнала. Тогава ще я потърся вкъщи, каза престорено безгрижно заслуша се в онова, което му казваха от другата страна на линията, отговори непременно и прекъсна връзката. Погледна Дан. Очите му бяха като дубки, очертани с шир. Госпожа Дин държеше да проверя как е Абра. Дъщеря ми се оплакала, че я боли коремът, защото и дошъл цикълът и се е прибрала в къщи. Лицето му помръкна още повече. Даже не знаех, че вече има менструация. Луси не ми е споменала. Някои неща не са за ушите на татковците, отбеляза Джон а сега набери Били. Нямам му номера. Той невесело се засмя. Страхотен екип сме, няма що. Големи професионалисти. Дан му го продиктува, знаеше го наизуст. Далеч напред дърветата вече уредяваха и през тях проблясваха уличните лампи по главната улица на Фрейзиер. Дейв набра и зачака. След известно време затвори. Гласова поща. Влакчето излезе от гората и докато измине последните три километра до Лилипотия, тримата мъже мълчаха. Дан за пореден път се опита да се свърже с Сабра, използвайки цялата си психическа сила, за да се провикне, обаче не успя. Вероятно онзи, когато тя наричаше Гарвана, някак си я беше приспал. Татуираната носеше спринцовка. Сигурно и Гарвана е имал. Ще си спомниш забравеното. Причината за тази мисъл изплува от най-забутаното кътче на съзнанието му, където държеше сейфовете с страшните спомени от хотел Панорама и с призраците, които го бяха обитавали беше парният котел, а Дейв озадачено го изгледа. Нищо. Отоплителната система на панорама беше допотопна, затова налягането на парата трябваше да се намалява на определени интервали, иначе котелът щеше да избухне и да вдигне във въздуха хотела. Джак Торънс, който постепенно потъваше бездната на безумието, беше забравил това задължение. Но синът му беше предупреден от Тони, а сега тази фраза дали беше друго предупреждение или само владяваща безмислица, породена от стреса и от вината, защото той чувстваше вина. Джон беше прав. Така или иначе верните щяха да преследват Абра, но чувствата не се подчиняват на логиката. Той измисли плана, който се провали, и сега той беше отговорен. Ще си спомниш забравеното. Дали глас на стар приятел се опитваше да му каже нещо, или беше само грамофон? 2. Джон предложи да закара Дейв до дома му. Данги последва с колата си, доволен, че е останал насаме с мислите си. Не, че осамотението му помогна, кой знае колко. Беше почти сигурен, че натрапчивата фраза е важна. Обаче значението и му се изплъзваше. Дори се опита да повика Тони, не го беше правил от юноша и удари на камък. Пикапът на Били вече не беше паркиран на Ричланд Корт. Логично. Групата на верните беше дошла с кемпер. Ако са оставили гарва на Фанистан, той се е придвижвал пеш и му е трябвал превоз. Гаражът беше отворен. Дейв скочи от колата, още преди Джон да спре, и се затича към къщата, викайки Абра. Спря се, осветяван от фаровете на събърбана, сякаш беше актьор на сцена, вдигна нещо и от гърлото му се изтръгна звук, напомнящ и стон, и писък. Дам паркира до колата на доктор Джон и видя какво държи Дейвид, раничката на дъщеря си. Внезапно изпита желание да се напие беше по-силно от онази вечер, когато се обади на Джон от паркинга на Калбойски Бутуш. По-силно, отколкото през всички години, откакто получи първия си медальон за въздържание. Прииска му се да зави обратно по алеята, без да обръща внимание на виковете на Далтън и на Стоун, да се върне в Фрейзер и да отида право в кръчмата Американски лос. Многократно я беше подминавал, винаги с умозрителните разсъждения на бивши алкохолик. Как ли е вътре? Бива ли я наливната бира? с готина музика ли е зареден джубоксът? Какво иски се предлага на бара и какво пазят за специални клиенти? Има ли готини мацки? И какъв ще е вкусът на първата глътка? На нещо любимо и свидно. Дали ще напомня за връщане в родния дом? Можеше да си отговори поне на част от въпросите, преди Дейв Стоун да извика ченгетата и те да го приберат за разпит във връзка с изчезването на едно момиченце. Ще настъпи момент беше му казал Кейси през онези първи мъчителни дни на въздържание. Когато психиката ще ти изневери и само някаква висша сила ще те спаси от алкохола. Той нямаше нищо против тази висша сила, защото разполагаше с поверителна информация. Господ си оставаше недоказана хипотеза, но Дан знаеше, че битието действително има друго измерение. И той като Абра беше виждал призрачни хора. Следователно, може би имаше Господ. Да, ако се съдеше по това, което той, Дан, беше зърнал в онзи свят отвъд света. Макар, че какъв е този Господ, който не си мърда пръста, за да прекрати злочестините по цялата земя? Сякаш си първият, който си задава този въпрос. Кейси Кингсли му беше казал да коленичи два пъти дневно за молитва. Сутрин да моли за помощ, а вечер да благодари. Това са първите три стъпки. Аз не мога, Бог може, ще оставя всичко в ръцете му. Без да се двумя. На новаците, които отказваха да го послушат, Кейси разказваше за режисьора Джон Уотърс. В един от първите си филми «Розови фламинго», звездата на филма «Травеститът Дивайн» изяжда кучешко лайно от моравата пред къща в предградията. Минавали години, но журналистите не преставали да разпитват Уотърс за този кадър. Наредил се сред най-знаменателните в историята на киното. Най-накрая на Джон му писнало и той казал на един репортер «Беше нищо и никакво лайно, а превърна в звезда Дивайн». Затова ще коленичиш и ще молиш за помощ, даже да не ти харесва. Неизменно завършваше Кейси. В крайна сметка той е като да изядеш едно нищо и никакво кучешко лайно. Дан не можеше да коленичи, защото седеше зад волана, но стори онова, с което започваше сутрешните и вечерните си молитви. Затвори очи и притисна длан към устните си, сякаш да не допусне между тях дори капка от съблазнителната отрова, опропастила 20 години от живота му. Боже, помогни ми да не потка. Внезапно в ума му просветна. Отговорът се съдържаше в семейните истории, които Дейв разказваше, докато пътуваха към Клауд Гап. В гневната усмивка на Абра, Дан се питаше дали Гарвана вече е зърнал и дали е разгадал, най-вече в допира на дланта му, притискаща устните му към зъбите. Боже, прошепна, слезе от колата и краката му се подкосиха. Падна на колене, но не за да се моли, бързо стана и изтича в гаража. Дейвид и Джон продължаваха да се взират в захвърлената раница на Абра. Дан хвана Дейв за рамото. Обади се на жена си. Кажи, че отиваш при нея. Ще започне да ме разпитва. Устните на Стоун затрепериха. Той наведе глава. Явно се страхуваше от разговора с Луси. Сега тя е в апартамента на Чета. Ще й кажа. Боже, какво да й кажа? Дан го раздруса, докато той не вдигна глава и не го погледна. Слушай, Дейвид, и тримата заминаваме за Бостън но ние с Джон имаме друга работа. Каква работа? Не разбирам. Дан обаче разбираше. Не всичко, но почти.